за автора. Ернст Молдашев е доктор по медицина, професор, директор на Общоруския център за очна и пластична хирургия, почетен консултант в Луисвилския университет, член на Американската академия по офталмология, дипломиран офталмолог на Мексико, член на Международната академия на науките към ООН, майстор на спорта по спортен туризъм, трикратен шампион на СССР, депутат в Руската дума по времето на президента Елцин. Той е първият лекар в света и извършил успешна операция за трансплантиране на око, създател на ново направление в медицината – регенеративната хирургия. Чудодейните биоматериали, изобретени от него и наречени алоплант, активират скритите възможности на организма за възстановяване на собствените тъкани, а биополето на растящите клетки потиска патологичната регенерация и нормализира функциите на болните клетки. Разработил е 90 принципно нови очни и пластични операции, спасили хиляди безнадежно болни, отписани от консервативната медицина. Под негово ръководство в центъра са внедрени 58 вида алоплант, патентовани в Русия, САЩ, Германия, Франция, Швейцария и Италия. Бил е в повече от 40 държави, където е извършвал операции и е чел лекции. Има над 300 научни публикации в руския и чуждестранния печат. Така регенеративната хирургия прекрачва от сферата на фантастиката в реалността. Разбира се, през 1982 година овластените партийни чиновници едва не го лишават от лекарски права, като го обвиняват в шарлатанство и лъженаука. Останал без работа, той заминава за Иркутск, където става Еленоват. По-късно, рискувайки поста си, министърът на здравеопазването в Башкирия, Халим Каламов, му предоставя малка стайчка в затънтена болница в краен квартал на град – Уфа. Там го последват близките му сътрудници и съмишленици, които днес са гръбнакът на прочутие в цял свят Общоруски център за очна и пластична хирургия. Ернст Молдашев признава, че не може напълно да осъзнае механизма, по който действа неговото откритие. След успешната трансплантация на око, извършена на 22.02.2000 година, той разказва следното. От трибуната на Общоруския конгрес на офталмолозите се чуваше, Молдашев опозори руската офталмология с авантюрата за присаждане на око. Всички добре знаят, че това е невъзможно. Невъзможно. Мислех си, защо ме съдят така? Защо дори не ми позволиха да се изкажа, да не би да са богове? Не искаха да разберат, че очната трансплантация е резултат от сложни научни изводи, включващи не само медицински знания, но и данни от физиката и молекулярната биология, както и древни тибетски истини. Как можех да обясня, че във вътрешността на окото по време на операцията изграждах от алоплант конструкции, които приличаха на видените от мен в Тибет? Огледала, свиващи времето. Времето наистина се сви и в трансплантираното око за невероятно къс срок враснаха кръвоносни съдове, които вече година и половина осигуряват снабдяването му. Как можех да обясня, че до тази операция не би могло да се стигне без религиозните знания, придобити в хималайските и тибетските експедиции? Та нали тибетските лами и индийските свами възприемат тези знания като предадени през вековете от предишни земни цивилизации? Ако бях говорил за тях на конгреса, в най-добрия случай щяха да ме възприемат като побъркан. Наистина трудно си представям механизма, при който мъртвата човешка тъкан е в състояние да задейства огромния информационен пул и да създаде нови тъкани в друг организъм, стимулирайки регенерацията. Трудно е да си представим колко сложна е дори само една човешка клетка. А по някакви неизвестни нам закони клетките се включват в стройни структури и образуват кръвоносни и лимфни съдове, нерви, влакна. Ясно е, че всичко се извършва по строга и непрекъснато работеща програма, в сравнение с която и най-съвършеният компютър изглежда като детска играчка. Къде са локализирани тези програми? Разбира се, не само в гените, ще каже всеки молекулярен биолог. Според последни данни от физиката, програмите са записани в фина енергия, наричана в изтока Божествена. Кой е създал тези програми? Не ми е удобно да го произнасям пред консервативни и ортодоксални учени, но отговорът идва от само себе си. Създадени са от Бога. Убеден, че науката и религията са две сфери на познанието, че различията им са много скоро външни и формални, отколкото същностни, че синтезът помежду им би могъл да роди принципно нови перспективи и възможности в безкрайната спирала на знанията.
Той организира 4 последователни експедиции до Индия, Непал и Тибет под егидата на Международната академия на науките към ООН. Целта на експедициите е да се издирят изворите за произхода на човечеството. Така се появяват сензационните разкрития, които потвърждават хипотезите за наличието на особена форма на живот във финия свят, за взаимоотношенията между духа и материята, за процесите на стареенето и безсмъртието, за дематериализацията и материализацията, за генофонда на човечеството, съставен от представители на предишни цивилизации, които контролират еволюцията и са готови да възродят живота на планетата в случай на глобална катастрофа. Авторът доказва, че древните митове, легенди и религии, както и текстовете на така наречения посветени, не са плод на развинтена фантазия, а отразяват научните постижения на нашите предходници. Че техният общ източник е всеобщото информационно пространство или висшият разум, когато обикновено наричаме Бог. Смайващите паралели и аналогии между съвременната наука и езотеричните и религиозни знания коренно променят представите ни за човека, еволюцията и Вселената и очертават една изумителна картина, в която има всичко друго, но не и чудеса. Една картина, която започва от сътворението, уплътняването на духа и появата на материята, проследява развитието на 5-те човешки раси и стига до наши дни, до Сомати пещерите и подземната техногенна цивилизация на Шамбала и Агарти, живееща в други пространствено-времеви измерения, различни от нашите. В този смисъл, загадъчните явления и феномени, определени от традиционната наука като несъстоятелни и случайни, получават своето логично и естествено обяснение. Предговор. Аз съм типичен учен изследовател. Цялата ми научна дейност е свързана с строежа и биохимията на човешките тъкани и използването им като трансплантанти в очната и пластичната хирургия. Нямам навика да философствам, не ми допада компанията на хора, проявяващи интерес към духовете на умрелите, свръхсетивността, магиите и други подобни теми. Понеже всяка година правя по 300-400 операции с повишена сложност, свикнал съм да оценявам резултатите от научните търсения по ясни и конкретни параметри. Сила на зрението, конструкция на лицевите кости и така нататък. Нещо повече. Аз съм продукт на комунистическия строй в родината си и неизбежно съм възпитан в духа на атеизма и възвеличаването на Ленин, макар че никога не съм вярвал сляпо в тези идеи. А религия изобщо не съм изучавал. Ето защо не съм очаквал, че един ден ще се занимавам от научна гледна точка с проблемите на мирозданието, антропогенезиса и философското осмислене на религията. Всичко започна от баналния житейски въпрос. Защо се гледаме в очите? Този факт ме заинтригува като офталмолог. Когато започнахме изследванията, екипът ни състави компютърна програма, способна да анализира геометричните параметри на очите. Нарекохме това направление офталмогеометрия. После открихме, че то успешно може да се прилага при идентифицирането на личността, определянето на националността, диагностицирането на психични заболявания и така нататък. Най-интересният факт се появи, когато съпоставихме снимки на хора от всички земни раси и получихме параметрите на средностатистическите очи. Оказа се, че те принадлежат на тибетците. Сравнявайки очите на останалите раси с средностатистическите очи, изчислихме миграционните пътища на човечеството. Те очудващо съвпаднаха с историческите факти. По-късно узнахме, че във всеки храм в Тибет и Непал има изображение на необичайно огромни очи, нещо като визитна картичка. С методите на офталмогеометрията и математическата обработка определихме външността на техния притежател, която се оказа доста необичайна. Кой е той? Мислех си аз. Порових се в източната литература, но не открих нищо подобно. Тогава не можех да предположа, че този портрет ще направи огромно впечатление на ламите и свамите в Индия, Непал и Тибет. Те единодушно възкликваха. Това е той. Дори не съм си представил, че портретът ще стане пътеводна нишка към разкриването на една от най-големите тайни на човечеството. Смятам, че логиката е царицата на всички науки. През целия си живот съм прилагал логическите методи при разработването на нови операции и трансплантанти. И когато потеглихме на Трансхималайската експедиция, реших да използвам същия подход. Пълната бъркотия от сведения, получавани от лами, гуру и свами,
А така, също от литературни и религиозни източници, с помощта на логиката започна да се подрежда като по конец. Постепенно осъзнахме, че на Земята съществува система, застраховаща живота в консервиран вид посредством сумат и медитацията, че в таинствените пещери има запазени хора от различни цивилизации, съставящи генофонда на човечеството. Успяхме да открием една от тези пещери и да получим сведения от така наречения особени хора, които ги посещават всеки месец. С какво ни помогна рисунката? Ами чисто и просто особените хора ни увериха, че сред хората в пещерите има човек, приличащ на изобразение върху нея. Тъкмо него те наричаха с уважение той. А кой е той? Не съм сигурен в точността на отговора, но мисля, че той е човек от Шамбала. Сега вече, макар да съм рационален учен практик, напълно повярвах в съществуването на генофонда на човечеството. До този извод стигнах по пътя на логиката и на научните факти. Но същевременно разбрах, че и моето, и вашето любопитство едва ли ще бъде задоволено, че само сме открехнали вратата към великата тайна, но едва ли в скоро време ще ни бъде позволено да докоснем и да фотографираме консервираните хора. Кои сме ние? Все още сме неразумни деца в сравнение с висшата земна цивилизация на лемурийците, създала генофонда. А и залогът му е твърде голям. Да възроди човечеството в случай на глобална катастрофа или самоунищожение. Осъзнахме и смисъла на думата Амин, с която завършва всяка молитва. Тя е породена от така наречения последно послание Сохм. Стана ясно, че нашата петата цивилизация е блокирана за познанията на онзи свят, поради което е принудена да се развива самостоятелно. Тогава ми стана ясен и източникът за знанията на посветените. Такива като Нострадамус, Е. Блаватская и други, успели да преодолеят принципа Сохм и да проникнат във всеобщото информационно пространство, т.е. в знанията на отвъдния свят. Книгата се състои от 4 части. В първата накратко възстановявам логиката на изследователската мисъл, като започвам от въпроса защо се гледаме в очите и завършвам с цялостния облик на необичайния човек, чието очи са изобразени в тибетските храмове. Втората и третата част са посветени на фактологическия материал, събран по време на експедицията от Лами, Гуру и Свами. Той е представен, общо взето, под формата на беседи с тях. На някои места обаче се отклонявам, анализирайки литературни източници. Отговарям също на въпроси от типа «Кой е Буда?» и «Какви цивилизации са съществували на Земята преди нас?» Четвъртата част е най-сложната. Посветена е на философското осмислене на фактите. В нея читателят ще открие интригуващи размисли за генофонда на човечеството, за таинствената Шамбала и Агарти, за подивяването на хората и отрицателната аура на Русия, а така също за ролята на добротата, любовта и злото в човешкия живот. Честно казано, и аз самият се учудих, че завърших книгата с такива обичайни и естествени на пръв поглед понятия като добро, любов и зло. Най-сетне бях разбрал защо световните религии са единодушни по въпроса за важността на доброто и любовта. От тогава наистина изпитвам уважение към религията и искрено вярвам в Бог. Докато пишех книгата, сигурно съм допуснал и някои грешки. Моите приятели, съратници в експедицията, често не се съгласяваха с мен, спореха и ме поправяха. Много помогнаха чуждестранните членове на екипа Шескънт Ариел и Киран Будачарая, доктор Пасрича. Всеки от тях даде своя принос в общото дело. Бих искал да им благодаря. Благодарен съм и на Марат Фатхлисламов и Анис Зарипов, които ме снабдяваха с литература и ми помагаха в сложната проблематика. Струва ми се обаче, че тази книга е само първата на тази тема. Изследванията продължават. Първа част. Офталмогеометрията. Новият път към проблема за произхода на човечеството. Защо се гледаме в очите? Имам приятел. Фамилията му е Лобанов. По характер Юрий Лобанов е срамежлив и докато разговаря, често свежда очи надолу. Веднъж станах неволен свидетел на трудния му диалог с неговата годеница. Юра, погледни ме в очите, настоя тя. Защо свеждаш поглед? Да не би да криеш нещо. Защо го моли да види очите му?
попитах се аз. Сигурно в тях иска да прочете онова, което той недоизказва. Като лекар-офталмолог, всеки ден гледам хората в очите. И всеки път забелязвам, че те сякаш издават допълнителна информация. И наистина, хората често казват. В очите му има страх. Запетая. Гледа с влюбени очи. Запетая. Очите са тъжни. Запетая. Радост грее в очите и пере, не напразно в една известна песен се пее. Тези очи срещу мен. Каква информация сме способни да възприемем от очите? В научната литература не открих подобни изследвания. И затова проведох два експеримента. Помолих двама познати да седнат един срещу друг и да разговарят, без да откъсват поглед от краката на събеседника си. Ако обсъжданата тема не изискваше емоционален анализ, те все пак постигаха съгласие, макар да усещаха дискомфорт поради желанието си да се погледнат. Щом обаче насочих разговора към нещо по-емоционално, беседата в положението «Гледаме се в краката» стана нетърпима за участниците. При ситуацията «Гледаме се в очите» и двамата подчертаха удобствата и доброто взаимно разбиране при обсъждането на по-емоционалните теми. От тук и изводът, че ролята на допълнителната информация, която получаваме благодарение на очите, е наистина осезаема. При втория експеримент взех снимки на известни актьори, политици и учени, като разрязах лицата им на три части – челото, очите и носа с устата. Бях избрал Алла Пугачова, Михаил Горбачов, Олег Дал, Арнолд Шварценегер, Алберт Айнштайн, София Ротаро, Владимир Висоцки, Леонид Брежнев и други видни личности. После помолих по-отделно 7 души да определят кой е по изображенията на челата. Всички участници се объркаха и само в един случай се досетиха. Веднага разпознаха Михаил Горбачов по специфичното родово петно. Същата несигурност изпитаха и при определенето на личността по изображението на носа с устата. Само един от анкетираните позна Брежнев, припомняйки си през смях прословутите му целувки. По очите обаче определенето, кой е вървеше успешно, макар и не винаги от първия път. Това е Брежнев, това е Висоцки, това е Пугачова, заявяваха запитаните, докато разглеждаха изображенията на очите. Неизвестно защо всички изпитаха затруднение да разпознаят София Ротаро. Очевидно беше, че за да се определи дадена личност, максимум информация се получава от очната лицева част. Какъв род информация добиваме от нея? Всеизвестно е, че човешкият погаед действа като сканиращ лъч, очите извършват микроскопични движения, в резултат на което погледът сякаш пречертава надлъж и шир разглеждания обект. И тъкмо защото погледът ни доставя сканирана информация, ние можем да определим обема, размерите и другите параметри на обекта. При сканирането на очната ябълка не получаваме кой знае каква информация, понеже във видимата си част, като анатомичен орган, тя има само 4 важни елемента – бялата еклера, кръглата прозрачна роговица, зеницата и оцветеният ирис. При това, те не се променят в зависимост от състоянието на индивида. Изхождайки от този извод, стигнахме до заключението, че с погледа си сваляме сканираната информация от цялата околоочна част на лицето, включваща клепачите, веждите, междувеждието и ъгълчетата на очите. Тези параметри образуват сложна геометрична конфигурация, която постоянно се променя в зависимост от състоянието на човека. Следователно, ние се гледаме в очите, за да наблюдаваме промените в геометричните параметри на околоочната област на лицето. А сканираната информация се предава през очите в центровете на мозъчното подкорие, където се преработва и се прехвърля в кората на главния мозък под формата на образи, според които съдим за събеседника си. Офталмогеометричните параметри. Какви са тези образи? Преди всичко това са емоциите, които сме в състояние да забелязваме в погледа на човека срещу нас. По очите можем да се досетим за националността му, за някои ментални характеристики като воля, страхливост, добронамереност. Например, по-старите лекари определят по сканираната офталмогеометрична информация така наречения хабитус на болния, общото впечатление за състоянието му или диагнозата на болестта. Диагностицирането на болестите по хабитуса е било повсеместна практика при провинциалните лекари през 19 век, когато не са разполагали с качествено оборудване. Имате туберкулоза, приятелю, определял докторът, вглеждайки се в очите на пациента. И аз самият се чудех,
че при определено ниво на практическия опит сравнително точно може да се определи състоянието на болния с един поглед. При това обикновено се гледа в очите на болния, а не се прави пълен преглед. Наблюденията доказаха, че научното изучаване на промените в очната част на лицето е изключително ценно за решаването на ред проблеми. По какъв начин обаче да се изучава тази област на лицето? Успях да запаля за идеята група учени, с които подехме инициативата да изследваме 1500 души. Като предположихме, че сканиращият човешки поглед сваля интересуващата ни информация от очната част, направихме снимки и се опитахме по тях да определим принципите на геометричната обработка на очния процеп, клепачите, веждите и междувеждието. Постигнахме известни резултати, но не открихме общите закономерности. Заснехме диапозитиви и прожектирайки изображенията на стената, се постарахме да сторим същото, но при по-голямо увеличение. Отново не сполучихме. После изготвихме компютърен софтуер, позволяващ да се прожектират изображенията върху екрана и ги анализирахме с помощта на специални програми. Този начин се оказа най-удобен, изчисленията бяха по-точни и по-лесно се вкарваха в паметта на компютъра. Но и така не открихме обобщаващия принцип и дори преустановихме за известно време работата си. Измерването на геометричните фигури вървеше мудно, сравняването им бе възможно само като относителни величини, което от своя страна не позволяваше статистическа обработка. Като че ли наближаваше заникът на тази научна идея? За късмет обаче един ден забелязах нещо любопитно. То нямаше пряка връзка с научните ни търсения. Преглеждах 5-годишно момиченце. То седеше в скута на майка си. Жената склони глава към дъщеря си и като изшепнеше в ухото, ми помагаше да преглеждам очите й. Понеже се уморих да се взирам в очното дъно, отметнах глава и огледах майката и дъщерята заедно. В този миг ми направи впечатление, че големината на роговиците и при двете е еднаква, независимо от многократната разлика в големината на телата им. Защо са еднакви? Та нали при малкото момиче е логично роговицата да е по-малка от тази на майка й, запетая. Помислих си аз. Превъзмогвайки любопитството си, продължих прегледа, поставих диагнозата и препоръчах операция. Поредният пациент стоеше вече на прага на кабинета ми. Нима и при този възрастен човек размерът на роговицата ще е еднакъв с този на малкото момиченце. Разсъждавах аз, докато преглеждах новия пациент. И наистина големината на роговиците им ми се стори еднаква. Тогава не се сдържах и извиках секретарката. Помолих я да събере 20 души с различна възраст, ръст и пол, взех офталмоскопа и сравних очите им. Размерите на роговиците бяха еднакви при всички, независимо от ръста, теглото и възрастта им. Странно, продължавах да разсъждавам аз. Усещането е такова, сякаш големината на роговицата е константна величина, нещо като абсолютна единица на мерките в човешкия организъм. До мен седеше нашият хирург Венера Галимова, красиво миньонче. Погледнах към краката й и я попитах. Венера, кой номер обувки носиш? 35-ти. Защо се интересуваш? Аз нося 43-ти. Я да се погледнем в огледалото. Приближихме се към огледалото. Гледаха ни два чифта очи с еднаква големина на роговицата. Излизаше, че в човешкия организъм всички мерки са относителни. Дължината на ръцете е различна, големината на стъпалата. Също размерите на лицевите части и на тялото. Също някои имат издути кореми, други – плоски. Дори обемът на мозъка и вътрешните органи се различават при отделните хора. А роговиците са еднакви. Нима никой от учените досега не е забелязал този факт. Прелистих набързо медицинската литература, но никъде не се споменаваше нищо по темата. Затова организирах масово изследване с помощта на специален хирургически инструмент под операционен микроскоп, като сравних данните с ширината и дължината на дланите и стъпалата. После съставихме вариационни поредици, обработихме ги статистически и открихме, че диаметърът на роговицата, в сравнение с размерите на дланите и стъпалата, е абсолютна константа и е 10 плюс минус 0,56 мм. Размерът на очната ябълка, измерен с ултразвук,
постепенно се увеличава от мига на раждането и до 14-18 годишна възраст достига средната си величина – 24 мм. В различие от него диаметърът на роговицата се увеличава незначително от раждането до 4 годишна възраст, след което не се променя. Затова очите на малките деца изглеждат по-големи от тези на възрастните. Защо диаметърът на роговицата е постоянна величина? Трудно ми е да отговоря на този въпрос. Но тази абсолютна величина в човешкия организъм може да се използва като мерна единица, по-конкретно при офталмогеометричните изследвания. Мнението ми се затвърди окончателно след приключването на статистическите изследвания и опитите да съставя геометричните фигури на очните лицеви части, съобразени с постоянните величини на роговиците. По това време ме посети главният гинеколог на град. Уфа. Той има подчертано солидна външност, висок, с внушителен корем и огромно овално лице, с гъста брада и високо чело. Едновременно с него в кабинета влезе моята операционна сестра Лена Воронина. Красиво, миловидно, дребничко момиче. Лицата на двамата толкова се различаваха, че аз им предложих да участват при компютърното заснемане на офталмогеометричните им параметри. Ако лицата им толкова не си съвпадат, мислех си аз, по какво ли се различават очите им? Въведохме изображенията им в компютърната памет, като добавихме лицето на 14-годишно момче, син на нашата сътрудничка Олга Ишмитова. После анализирахме геометричните фигури, които се получаваха от допирателните на долните и горните клепачи. Получихме два четириъгълника – голям и малък. Формата и размерите на тези два четириъгълника и при тримата участници се оказаха напълно различни, но големината на роговиците, намиращи се в големия четириъгълник, бяха еднакви. Така възникна идеята да използваме диаметъра на роговицата като мерна единица при математическия анализ на големия и малкия четириъгълник, а и на техните взаимоотношения. В крайна сметка това ни позволи да изразим математическите характеристики на четириъгълниците чрез уравнение, чието решаване даваше число, определящо офталмогеометрията на изследвания индивид. Съпоставката на гореспоменатото офталмогеометрично число при главния гинеколог, сестрата и момчето установи значителни разлики при всеки от тях. Главният гинеколог имаше 3474, сестрата 2015, момчето 2776. Възможно ли е индивидуалните характеристики на големия и малкия четириъгълник да се съпоставят с лицето на всеки човек? Разчертахме лицето на главния гинеколог, представяйки го като комбинация от геометрични фигури. Същото сторихме и с лицата на сестрата и момчето. После установихме математическите зависимости на комбинациите от геометрични фигури, описващи чертите на лицата с геометричните характеристики на четириъгълниците. Тези зависимости се проявяваха доста ясно, затова, като взехме четириъгълниците на главния гинеколог, реконструирахме основните черти на лицето му, което постигнахме и с лицата на сестрата и момчето. Така разбрахме, че сме открили принципа за реконструиране на лица по геометричните характеристики на очите. Систематизирането на данните от 1500 души усъвършенства методите на работа, но не успяхме да достигнем пълна точност. Защо? Защото бяхме определили 22 офталмогеометрични характеристики, а четириъгълниците бяха само две от тях. А едновременният математически анализ на всичките 22 параметра се оказа нещо толкова сложно, че не можахме да го осъществим. Нещо повече. Тези 22 параметра постоянно се променят в зависимост от емоциите и общото състояние. Каква изчислителна мощност притежаваха малките подкорови възли в човешкия мозък, преработващи подобна офталмогеометрична информация? Та нали те я преработват за миг и я предават в кората на главния мозък във вид на образи, усещания и други подобни чувства, независимо че размерът им е несъпоставим с капацитета на съвременния компютър. Наистина велик е Бог, създал подобно компютърно съвършенство в мозъка. А ние се умяхме да обработим математически само два параметра от 22, та съществуващи. Но дори и малкото постижение ни позволи достатъчно уверено да твърдим, че офталмогеометричните параметри на всеки човек са строго индивидуални и са нещо като рождено петно. Те постоянно се променят, но запазват основните черти на вродената си индивидуалност. Същевременно,
тези индивидуални параметри са скачени за геометричните характеристики на чертите на лицето и дори за някои части на тялото. Затова е възможно да се реконструира цялостният облик на човека в ориентировъчните граници, маркирани от геометричните характеристики на очната част на лицето. Ето защо, гледайки даден човек в очите, възприемаме повече информация, отколкото от самите очи. Да обобщя. Единствената постоянна величина в човешкия организъм се намира в пределите на офталмогеометричните схеми, сякаш подсказва, че тъкмо тя е мерната единица в офталмогеометрията. В очите се отразяват почти всички процеси, протичащи в организма и мозъка, и те могат да се проследят по промените в посочените 22 параметри в очната част на лицето. В бъдеще офталмогеометрията, разбира се, ще бъде изучена и ще доведе до решаването на много проблеми в областта на медицината и психологията. Самата природа ни тласка натам. Математическо изобразяване на чувствата и усещанията. Така образно можем да охарактеризираме офталмогеометрията. Погледът, действащ като сканиращ лъч, сваля информацията от очната част на лицето, в която чрез микроскопични движения на клепачите, веждите, очните ябълки и кожата се изразяват нашите чувства и усещания, а така проличава и индивидуалността на всеки човек. Ние се гледаме в очите, защото от тях получаваме допълнителна информация за човешката индивидуалност и нейните промени в резултат на чувствата и усещанията. Пътища за използване на офталмогеометрията. Разбира се, гледайки се в очите, получаваме и информация от телепатичен характер. Дори да е така, не бива да изключваме и предаването на офталмогеометрична информация от очната част на лицето. Можем да очертаем няколко направления за практическото използване на офталмогеометрията. Идентифициране на личността, реконструиране облика на даден човек, определяне на менталните характеристики на личността, обективно анализиране на чувствата и усещанията, диагностициране на психични и соматични заболявания, определяне на националността и изучаване произхода на човека. Едно, що се отнася до идентифицирането на личността, тук вече получихме достатъчно убедителни данни, че дори при изучаването на две офталмогеометрични параметри на конкретния човек отговаря точна цифра, характерна само за него. Статистическите изследвания показаха, че това число се повтаря при поредните компютърни снимки. Тоест, то е характерно за дадения човек. Точността на индивидуалното офталмогеометрично число, според мен, ще се увеличава при въвеждането на по-голям брой параметри. За идентификацията на личността много е важно да се постигне спокойно, уравновесено състояние на изследвания човек, за да се изключи максимално влиянието на емоционалния фон. Познати са два основни начина за идентифициране – фотографиране на лицето и дактилоскопия. Офталмогеометричната идентификация на личността може да е допълнителен начин в това отношение и да се окаже полезна в случаите, когато човек съзнателно променя външността си и си наранява пръстите. Полицията, военната сфера, банкерството и други подобни области със сигурност ще прилагат офталмогеометричната идентификация на личността. Две, реконструиране на човешкия облик по данните на офталмогеометрията приложихме само в няколко случая. Въпреки това, принципите му се очертаха достатъчно точно и бе постигната висока степен на сходство между реконструирания и реалния облик. Защо не продължихме изследванията? Работата е там, че щом реконструирахме човека, чието очи са изобразени в тибетските храмове, получихме толкова интересна фигура, че насочихме усилията си към произхода на човечеството. Но за това ще разкажа по-късно. Три, офталмогеометричното определяне на менталните характеристики на личността може да се окаже целесъобразно, например, за обективно тестуване при професионалното ориентиране на летци, космонавти, хирурзи и други. На практика той сега се прилага, но е субективно, зависещо от тестуващия, не е обективно. За изучаването на проблема подбрахме хора с ярко изразени качества като воля, страхливост, доброта, злоба. Всяка група включваше по 6 души. Например, в групата воля влязоха хора, за които бяхме сигурни, че наистина притежават това качество. Същото важеше за групите страхливост, доброта и злоба. Офталмогеометричната оценка се правеше според двата гореописани четириъгълника – големия и малкия. В резултат получихме следната картина. При волевите хора двата четириъгълника бяха равнобедрени, съвпадаха си по градусите на ъглите, а малкият, общо взето, равномерно се вписваше в големия.
При хората от група страхливост големият четириъгълник приличаше по форма на триъгълник с върха нагоре, а малкият – на триъгълник с върха надолу. Разликите между групите воля и страхливост бяха толкова видими, че не се нуждаеха от статистическо потвърждаване. Хората от група доброта образуваха голям правоъгълник, подобен на ромб, обърнат върху единия от ъглите си. Малкият четириъгълник също наподобяваше ромб върху ъгъл и равномерно влизаше в състава на големия. В групата злоба големият четириъгълник беше умерено сплескан и тесен, а малкият придоби формата на обърнат с върха надолу триъгълник. Отликите между групите доброта и злоба също бяха поразителни. Проведените изследвания, разбира се, не са завършени и може би не са до край точни поради малкия брой на участниците в опита. Но дори и тези данни са интересни по следните причини. Първо, оказва се, че волевите хора най-често са и добри. Второ, страхливите пък са склонни да проявяват злоба и обратно. Злобните често са страхливи. Естествено, съществуват безброй междинни форми между волята, страхливост, та и злобата, които също могат да бъдат измерени, както и други ментални характеристики на човека. Четири. Обективният анализ на чувствата и усещанията все още беше твърде повърхностен. Но дори първите получени сведения ни впечатлиха. Какво са чувствата? Любов, негодование, озлобеност, удовлетвореност, толкова често описвани от поети и писатели. Лекарите, например, рядко им обръщат внимание, макар чувственият елемент винаги да присъства в страдащия организъм. Не напразно се твърди, че майката може да излекува детето с любовта си. Може ли да се измери, например, степента на влюбеност или на възмущение? Мисля, че в недалечно бъдеще ще е възможно, след като компютърният анализ включи по-голям брой офталмогеометрични параметри. Но за сега, при положение, че сме в състояние да анализираме само две параметра от 22, изследванията са доста неточни. Усещанията се измерват по-точно, дори въз основа само на посочените параметри. Нямахме обаче достатъчно капацитет за статистически анализ. Все пак центърът ни е хирургическа клиника и основните ни сили отиват за разработване и провеждане на операции. Може да се каже, че офталмогеометричният анализ на чувствата и усещанията ще отвори нови перспективи не само в медицината, а и в други научни области, особено в психологията. Със сигурност, психологията на бъдещето ще прилага математически офталмогеометрични методи. 5. Диагностирахме психични заболявания при неколцина пациенти, болни от шизофрения. Не открихме никакви типични аналогии по отношение параметрите на големия четириъгълник. При всички шизофреници обаче, малкият четириъгълник напомняше триъгълник, обърнат с върха надолу. Разбира се, не може да се поставя диагноза шизофрения само въз основа на промените в малкия четириъгълник. Трябва да се взимат предвид по-голям брой параметри, при които дори на пръв поглед се забелязват редица специфични промени, изискващи сложна математическа обработка. Перспективата да се диагностицират психични заболявания чрез офталмогеометрията, според мен, е обоснована. Работата е там, че съвременните психиатри прилагат чисто субективни методи. Те се основават на субективното възприемане от страна на лекаря на отговорите на поставените въпроси. Субективизмът в тази област стига до там, че по цял свят се спекулира с истинността или неистинността на психичното заболяване. Внедряването на офталмогеометричния метод означава допълнителна обективна информация, спомагаща за диагностицирането на заболяванията. 6. Диагностициране на соматични заболявания чрез метода на офталмогеометрията направихме при 4 болни от цироза на черния дроб и 4 души с онкозаболявания в напреднал стадий. При онкоболните не открихме специфични промени във формата на големия и малкия четириъгълник. Затова за сега не можем да говорим за диагностициране на рак, още по-малко, в ранен стадий. При болните от чернодробна цироза малкият четириъгълник преминава в обърнат с върха надолу триъгълник. Дали той е диагностичен признак за цироза? Не, разбира се. Промени на малкия четириъгълник в триъгълник открихме и при болните от шизофрения, при хората с злобен характер и при страхливите. Хайде да се замислим. При всички тях общото е негативният момент. Соматично заболяване, душевно страдание или отрицателни ментални характеристики.
От тук следва и предположението, че малкият четириъгълник е индикатор за негативната психична енергия. По времето, когато работех над този проблем, не знаех, че древните източни лечебни методи се основават на освобождаването на организма от негативна енергия. Дори и не предполагах, че любовта и състраданието, широко пропагандирани на изток, са противоотрова не само за злобата и страхливостта, но и за появата на болести. Естествено, и в най-фантастичните си сънища не съм си представял, че освобождаването на организма от негативната психична енергия може да доведе до чудото сомати, до консервирането на живо човешко тяло при запазване на жизнеспособността за хиляди и милиони години. Що се отнася до диагностицирането на соматични заболявания чрез офталмогеометрията? За сега нямам отговор на този въпрос. Изследванията трябва да продължат. 7. Определянето на националността на даден индивид по метода на офталмогеометрията показа, че критериите се очертават доста ясно. По формата на големия и малкия четириъгълник можем да разпознаем не само китаеца от европейца или негъра от индонезиеца, а и да определим някои по-фини национални черти. Подробно изучихме този въпрос при анализирането на различните раси, съществуващи на нашата планета. А необходимостта от подобен анализ възникна след решението ни да приложим офталмогеометрията при проблема за произхода на човечеството. В детайли ще ви запозная с него в следващата глава. Привършвайки, бих искал да кажа, че не се гледаме в очите от празно любопитство. От очите на събеседника черпим информация за неговите чувства и усещания, които се отразяват върху очната област на лицето и сложната конфигурация от геометрични параметри. Подсъзнателно ние сме способни да анализираме тези геометрични фигури и да си съставяме мнение за мислите, здравето, чувствата и усещанията на човека срещу нас, независимо от думите му. Затова, ако искате да сте искрен човек, без задни мисли, винаги гледайте събеседника си право в очите и не носете черни очила. Тогава ще правите впечатление на силен и честен човек. Средностатистическите очи – миграционните пътища на човечеството по земното кълбо. В предишния параграф изказах мнението, че с помощта на офталмогеометрията могат да бъдат изучени човешките раси. Въпросът за възникването им е безкрайно интересен. Наистина, защо хората от различните краища на планетата не си приличат? Съществуват ли закономерности при промените във външността им, породени от района, в който живеят? Къде се намира центърът, откъдето произлиза човечеството? От кого произлизаме? Мнозина учени са се опитвали да намерят отговори на тези въпроси. Едни доказваха божествения произход на човека, други – произхода му от маймуната. Сред втората група учени имаше и такива, които твърдяха, че различните видове човешки раси произлизат от различни видове маймуни. Съществуват множество класификации. Френският учен Кювие разграничава, например, три раси – бяла, черна и жълта. Деникер, 29. В британската енциклопедия са описани 16. Но най-пълната и фундаментална класификация, според мен, е съставил съветският учен А. Ярхо, описал 35 човешки раси и илюстрирал труда си с прекрасни снимки и рисунки на хора от различни райони на света. Като пристъпихме към изследването на проблема, направихме качествени фотокопия на представителите от всичките 35, представени в книгата Ща А. Ярхо, и изрязахме очните им лицеви части. После с помощта на скенер ги въведохме в компютър и ги анализирахме. Разликите се очертаха ясно. Какви обаче бяха математическите закономерности между тях? Средностатистическите очи. Опитвайки се да отговорим на поставения въпрос, изчислихме средностатистическите очи. Танали роговата константа ни позволяваше да определяме офталмогеометричните параметри с абсолютни цифри. Оказа се, че средностатистическите очи принадлежаха на тибетската раса. Нима е прав Николай Рьорих, възкликнах аз. От детските си години почитам на Рьорих и го смятам за кумир на руската наука. В периода 1925-1935 година той предприема няколко тибетски и хималайски експедиции, в резултат от които изказва предположението, че човечеството е възникнало в Тибет и оттам се е разпространило по цялото земно кълбо.
Рьорих се обосновава с исторически и религиозни факти. Чрез математически анализ на очите от различни раси, ние доказахме, че средностатистическите офталмогеометрични показатели също принадлежат на тибетската раса. Случайно ли е? Разсъждавайки по темата, разпределихме различните раси според степента им на сходство с средностатистическите очи. Отначало не ни се удаваше. Офталмогеометричните параметри не се подреждаха в стройна редица. Успяхме едва когато започнахме да разпределяме различните раси според четирите корена на средностатистическите очи на тибетската раса. Иначе казано, само четири раси имаха приблизително еднаква степен на математическо сходство с очите на тибетската раса – палеосибирската, южноазиатската, памирската и арменоидната. За разлика от първите три, арменоидната имаше по-малка степен на сходство с тибетската раса. Но без да я разположим до тибетската раса, не се получаваше разпределянето на расите според степента на математическо сходство на очите с средностатистическите очи. И тъй, след като обособихме четирите корена, успяхме да разпределим човешките раси в техните рамки. Образува се ясна система. След това разположихме снимките на човешките раси върху картата на света в онези места, където те живеят от древни времена. Съединихме ги с линии в съответствие с математическото сходство на очите в рамките на горепосочените корени. Така се получи офталмогеометричната схема на миграцията на човечеството по земното кълбо. Миграционните пътища на човечеството по земното кълбо. По този начин, според данните на офталмогеометрията, се получи, че човечеството е възникнало в Тибет и оттам се е разпространило в четири основни направления. Път А – Сибир, Америка, Нова Зеландия. Път в Тайланд, Индонезия, Австралия. Път с Памир, Африка. Път Ди Каскас, Европа, Исландия. Във всеки отделен случай се проследява точната динамика на промените в офталмогеометричните параметри, съставени според принципа за степента на математическото им сходство с средностатистическите очи на тибетската раса. С една дума, по всяко от направленията представителите на човешките раси бяха разположени така, че съседните две раси имаха максимална степен на математическо сходство на офталмогеометричните параметри, а степента на математическо сходство с очите на тибетската раса намаляваше паралелно с отдалечаването от Тибет. Но да разгледаме по-подробно пътищата за миграция и да ги съпоставим с историческите факти. Път за миграция А. По този най-дълъг път след тибетската се подредиха следните раси. Палеосибирската, Урало-Алтайската, Лапоноидната, Балтийската, Южносибирската, Централно-Азиатската, Ескимоската, Манджуро-Корейската, Атлантическата, Южноамериканската, Палеоамериканската, Патагонската, Тихоокеанската, Средноамериканската и Полинезийската. При това от основната линия на промени в очите се отклоняват няколко посоки. От Урало-Алтайската раса, Лапоноидната и Балтийската. От Южносибирската раса, Централно-Азиатската, Ескимоската и Манджуро-Корейската. От Патагонската раса, Тихоокеанската. Не съм историк и ми е трудно да преценя кои съвременни нации и националности влизат в състава на дадена раса. Аз съм професор по очна хирургия и единствено по волята на научната логика бях принуден да се докосна до толкова неспецифична за мен област. Ще си позволя обаче накратко да опиша пътищата за миграция на човечеството от Тибет, получени благодарение на офталмогеометрията. Дано историците ми простят онези неволни грешки, които навярно ще допусна. По път А човечеството е мигрирало от Тибет на север. Новите условия на живот са оставили своя отпечатък върху външността и най-вече върху очната част на лицето. От нея се е отделила Урало-Алтайската, представена в наше време от алтайците и башкирите. Урало-Алтайската раса е станала родоначалник на зададения западен клон, в който последователно влизат Лапоноидната и Балтийската раса. Представители на последната според мен са финландците. Не изключвам също така Балтийската раса да е прародител на съвременните татари, чиито очи съм изследвал. Към същия клон могат да се причислят естонците и унгарците. Следващ етап в системата на последователната офталмогеометрична променливост е Южносибирската раса. Широко разпростряла се по територията на Сибир и Казахстан. Към нея се отнасят съвременните казахи и много от народите на севера. Южносибирската раса дава три самостоятелни задънени отклонения – Централно-Азиатската, Манджуро-Корейската и Ескимоската раса. Съвременните монголци са представители на Централно-Азиатската раса.
Манджуро-корейската е прародител на сегашните китайци, японци и корейци. Задъненият клон на ескимосите се е разпространил по територията на Чукотка, Аляска и северното крайбрежие на Канада и Гренландия. Южносибирската раса се е насочила и към американския континент, където постепенно се е трансформирала в атлантическа раса. При по-нататъчното разпространение на човечеството по американския континент от север на юг се е извършвал преход от една раса в друга. От атлантическата, по данни на офталмогеометрията, е произлязла южноамериканската раса, зародила се някъде в Северна Америка, но без особени примеси е преминала в южната част на континента. От нея е произлязла палеоамериканската раса, а от нея – патагонската, произвела задънения клон на тихоокеанската. Патагонската раса дава отклонението на централноамериканската раса, която, според мен, по-късно се е преместила от Южна Америка в района на Централна Америка и е представена сега от съвременните мексиканци. От централноамериканската раса се отделя полинезийската. Нейните представители построяват плавателни съдове и преплуват Тихия океан, като стигат до далечна Нова Зеландия. Как да не си спомним Тур Хейердал, който с тръстиковата си лодка Ра доказа, че е възможно да се преплува Тихия океан. И тъй, според офталмогеометрията, аборигените на Нова Зеландия са дошли не от разположената наблизо Австралия, а от далечната Южна Америка. Чел съм, че племето Лоло от Нова Зеландия е достигнало Тибет. Кръгът се затваря. Съвпада ли офталмогеометричната система с историческите данни? Обикновено историците съдят за нациите и народностите въз основа на особеностите на езика и културата. Според мен това не е достатъчно. Езикът може да се усвои при тесни взаимоотношения с друг народ. Руският, например, е станал преобладаващ и дори единствен език за част от малките народи на Русия. Културата също търпи промени при близък контакт с друг народ. Въпросът за расите, народите и нациите е доста сложен и объркан. Все пак ще се постарая да очертая някои паралели. В Москва намерих финландец и японец. Поканих ги заедно да вземат участие в дискусия за произхода на народите. Високият светлокос финландец и нисичкият тъмнокос японец седяха в фотьолите и с интерес се разглеждаха взаимно, замислени над въпроса от кого ли е произлязал всеки от тях. Господа, започнах аз, откривайки срещата, в резултат на подробно математическо изследване на очите на различните раси по света, стигнах до заключението, че вие, финландецът и японецът, имате еднакъв произход. Моля ви да се погледнете и да се опитате да откриете има ли нещо общо между вас. Те се вгледаха един в друг и едновременно избухнаха в смях. Няма нищо общо, ако не се брои, че и двамата сме човеци, каза японецът. Не бързайте с изводите, продължих аз. Съществуват 4 корена за произхода на различните раси по света. Вие и двамата произхождате от първия. Погледнете офталмогеометричната карта на мигрирането на човечеството от Тибет. Единият първи корен има няколко миграционни клона. Един от тях завършва с вас, финландците, другият – с вас, японците. Но коренът на произхода ви е един и същ. Ето, вижте. При вас би трябвало да се намерят общи признаци или обичай, но те са изключително древни. Избройте, моля ви, някои обикновени битови понятия като огън, вода, небе, земя, дом, жена на японски и на финландски. Възможно е да откриете прилика или общ корен. Между финландеца и японеца се завърза оживен разговор на лош руски и продължи около 2 часа. Отначало се опитвах да записвам фински и японски думи с общ корен, да уловя смисъла на общото в древните им обичаи. После се отказах, защото двамата, увлечени от разговора, не ми обръщаха внимание и продължаваха да спорят, когато ги молех да запишат една или друга дума. Затова сега, след като изминаха няколко години, ми е трудно да възпроизведа беседата им съвсем точно. Я виж ти, обади се по-напереният японец. Наистина с него имаме нещо общо. Братя сме по кръв. Между другото, присъедини се финландецът, трябва да пропагандирате по-нашироко своите изследвания. Те ще послужат на борбата за мир в света. Защото всички смятат, че арийската раса е най-качествената. А ето, ние открихме, че между нашите езици съществува сходство, както и в обичаите.
и аз погледнах на японеца, като на свой кръвен брат. Макар изобщо да не си приличаме. Кажете, има ли сходство между мен и един негър? Попита японецът. Едва ли, но между негър и памирец? Може би има, отвърнах аз. Разбира се, че не гарантирам за научната точност на беседата между финландеца и японеца. Но фактът, че наистина откриха нещо общо помежду си, е интересен и показателен. Контролни изследвания, за съжаление, не успях да проведа. Други исторически паралели, потвърждаващи описания път на мигриране, са, например, хипотезите за азиатския произход на американските индианци или за американския произход на новозеландските аборигени, както и фактът за близкия контакт на аборигените от Чукотка и Аляска. Вярно е, че предметът на нашето изследване е с корени, стигащи до древността, затова е и доста спорен. Трудно е да се намерят преки доказателства. Независимо от това, ще продължа с описанието на другите пътища за миграция на човечеството, получени при офталмогеометричните изследвания. Получи се така, че в югоизточния път на миграция след тибетската раса се подредиха последователно. Южноазиатската, папуаската, меланезийската, ведоиндонезийската и австралийската. От основната линия на промени в очната област се отклонява друг клон. Папуаската раса дава азиатско-пигмейската, която на свой ред поражда дравидската и айнската раса. В рамките на път в дълбока древност човечеството е мигрирало от Тибет на югоизток. Естествените условия на обитаваната среда са повлияли върху външността на хората, в резултат на което се е появила южноазиатската раса. В наше време нейни представители са тайландците, виетнамците, кампучийци, те и южните китайци. Преселението по южните острови е довело до появата на папуаската раса, породила азиатско-пигмейската в пределите на Индонезия. Според представите ни, папуасите и пигмеите са олицетворение на диваци. Посещавал съм Индонезия, но не съм общувал с чистокръвни пигмеи и папуаси. Затова не мога да съдя за умствените им способности. Никой не знае какви са били взората на човечеството. Може би регресът и подивяването са настъпили по-късно. По данните на офталмогеометрията, клонът на азиатско-пигмейската раса е дал две отделни отклонения и е породил дравидската и айнската раса. Представители на първата, според мен, са южните индийци. При посещението си в Индия забелязах, че външността им е доста по-различна от тази на северните. Южняците са потъмни, косите им са къдрави, а очите – коренно различни в сравнение с тези на северняците. Мисля, че прародител на северните индийци е тибетската раса, а южните, както вече споменах, са представители на дравидската раса. На една от конференциите в Индия попитах индийски лекар, притежаващ всички признаци на дравидската раса. Кажете, случайно да знаете откъде в древни времена са пристигнали южноиндийските племена? Казват, че предците ми са пристигнали в Индия от островите на Полинезия, отговори ми той. Съвпада, констатирах аз. На същата конференция открих индийски лекар с всички признаци на тибетската раса. Извинете, обърнах се към него. Северните индийци се различават по външността си от южните. Как мислите, южняците винаги ли са живели тук или са пришълци за Индия? Не съм съвсем сигурен, но като че ли южните индийци в прастари времена са пристигнали от някъде другаде в Индия, каза лекарят с тибетски черти. Ето вашата външност, продължих аз. Тя ви определя като коренен представител на северните индийци. Вашите предци също ли са дошли на територията на Индия от други земи? Винаги сме живели тук, отговори лекарят. И той наистина е прав, помислих си аз. Тибет и Северна Индия имат обща граница. Според офталмогеометрията, споменатата вече азиатско-пигмейска раса е породила и айнската раса. Съвременните айни живеят в северните райони на Япония и външно рязко се отличават от другите японци. Когато посетих страната на изгряващото слънце, намерих кореняк японски айн и поговорих с него. Извинете, вие айн ли сте? Не, аз съм японец. Не ви питам за гражданството, а за вашите предци. Те айни ли са? Да. А знаете ли какво се говори сред вашите хора за произхода на айните? Откъде са пристигнали в Япония? Сред малобройния ми народ битува мнението, че нашите предци са построили кораби и са доплували до тук от далечна Полинезия, отговори айнат, чиято външност явно го отличаваше от другите японци.
И в този случай не мога да гарантирам за научната точност на проведения разговор, както в беседата с южния и северния индиец. Получените сведения от отделни лица все още не са истина. Възможно беше само да се съгласяват с мен. Решаващата дума имат историците. Но дори единичните съвпадения с нашата офталмогеометрична схема за мигрирането на човечеството от Тибет будят любопитство и заслужават внимание. Път завършва в Австралия. Очите на австралийските аборигени рязко се различават от тези на новозеландските аборигени, но за сметка на това съвсем точно се вписват в системата на офталмогеометричните промени по път, като се явяват техен крайен етап. Затова, ако се вярва на нашата схема, австралийските аборигени са пристигнали в Австралия от островите на Полинезия, но не са успели да преодолеят пролива и да достигнат до съседната Нова Зеландия. Предците на новозеландските аборигени пък са преплували Тихия океан и са стигнали до жадуваните острови, но не са могли да се разпространят из съседна Австралия. Австралия е много стар континент. Някои учени смятат, че тя е оцелялата част от легендарната Атлантида, че нейната уникална флора и фауна са се запазили от тогава. В Австралия живеят много коренни племена. Възможно е част от тях да са дошли от Полинезия, а други да са останали от времето на древния континент Атлантида. Но за това ще стане дума по-късно. Път за миграция са. Според степента на математическото сходство на очите по този път, след тибетската раса се нареждат памирската, етиопската, негърската, африкано-пигмеоидната и бушменската. От памирската раса се отклонява севернокавказската. Това е черният клон на мигриращото от Тибет човечество. Оказа се, че прародител на черните раси е памирската раса. Нейни представители в наше време, според мен, са таджиките и другите народи в Памир. От същата памирска раса е произлязла севернокавказската, представена в съвремието от многобройните кавказски народи. Защо по този път кожата на хората е потъмняла? Не можем да изключим влиянието на климатичния фактор, тъй като и по другите миграционни посоки са настъпили промени в цвета на кожата. Например, по миграционния път в тя се е отцветила от жълто в кафяво, а в отклонението, отдалечило се от папуаската раса, стига до черно. Явно обаче, черният цвят на човешката кожа на африканския континент може да има и друг генезис. Според една от хипотезите, човечеството е произлязло паралелно и в Африка, където поначало си е било черно. Възможно е тибетският и африканският източник за произхода на човечеството да са се смесили. Освен това, някои данни от научната литература свидетелстват, че предишната цивилизация на атлантите се е деляла на жълти и черни хора. Не са ли африканските негри потомци на някога могъщите черни атланти? Трудно ми е да отговоря на този въпрос. Но в следващите глави, където по-подробно се спирам на проблема за таинствената цивилизация на атлантите, читателят ще открие интересни разсъждения и факти по темата. Път за миграция Ди. Той обхваща следните раси след тибетската, арменоидната, динарската и северната. Арменоидната е дала отклонение, средиземноморската раса, а динарската е последвана от алпийската. Но по системата на математическото сходство на очите, тук тибетската раса е по-отдалечена от арменоидната раса, отколкото в предишните пътища, от палеосибирската, южноазиатската и памирската. Затова предположихме, че между тибетската и арменоидната има още една, не включена в класификацията на А – Ярхо. Коя е тя? Посещавал съм Иран няколко пъти и всеки път се учудвах на доведената до абсурд фундаменталистко-ислямска реалност. По време на Рамадана, например, човек, хапнал преди залез слънце, може да бъде арестуван. При 40 градусова жега жените ходят с плътни черни хиджипи, покриващи всичко освен очите. Иранците са чернокоси и мургави, те най-много приличат на азербайджанците. Но сред тях понякога се срещат светлокоси и рижи, и дори със светла кожа. Кои са тези светлокоси хора? Попитах аз моя колега офталмолог в Иран. Това са персийци, отговори той. Нима персийците не са чернокоси и мургави? В Иран около 40% от населението са азербайджанци. Има голям брой кюрди, белуджи и други народи. Всички те са с тъмни коси и мургава кожа. А коренното население, персийците, са светли. Те наистина са се смесили с други народи.
но истинските персийци в Иран се отличават рязко. Тогава си спомних, че Хитлер е смятал за кръвни братя на арийската раса точно персийците и за обновяване на немската кръв е организирал бракове между тях. И може би е бил прав, че германците и персийците имат общ произход. Консултирайки болни в Иран, срещнах червенокоса персийка, майка на мой пациент. Чисто кръвна персийка ли сте? Попитах аз. Да, защо? Как сте запазили чистотата на произхода си? Ами и ние, персийците, гледаме като другите народи да съхраним чистотата на кръвта си. Може ли да снимам очите ви? С каква цел? За да установя родствените черти, като ги сравня с очите на детето ви. Излъгах аз, защото подобно нещо в ислямска държава би се възприело неадекватно. Фотографирах очите и щом се върнах в Русия, ги подложих на анализ. Имаха приблизително такива офталмогеометрични параметри, че по пътя на мигриране, ди по своята степен на математическа близост, те се наредиха между тибетската и арменоидната раса. Очите на тази случайна жена не можеха да конкурират проверените снимки на типични представители на расите в класификацията на А и Архо. Въпреки това, направихме предположението, че е съществувала и съществува персийска раса, породила според нашата схема арменоидната. Така пътят на мигриране ди се очерта като ясна линия според степента на математическа близост на очите. Наистина, според офталмогеометричната карта, персийците са представители на път Ди, а другите – иранци. На път С, с една дума, те са с различни корени на произход, което най-вероятно е повлияло и на разликите във външността. Според нашите данни, персийската раса е породила арменоидната. Тя от своя страна е родоначалник на динарската раса, към която учените причисляват преди всичко южните славяни, украинци, югославяни и други. Освен това, от арменоидната се отклонява задънената средиземноморска раса, включваща според мен италианците, гърците, испанците, румънците, грузинците, евреите, арабите и отчасти турците. Динарската раса е прародител на алпийската и северната. Този миграционен път, минаващ по Тян-Шан, Кавказ, Европа и Средиземноморието, завършва вероятно в Исландия, където са се преселили викингите от Северна Европа. Религиите са се появили доста по-късно. Затова дори в рамките на една раса те са различни. Многобройните войни в този район са налагали периодично едни езици, други са изчезвали. Ето защо езиковият признак е загубил до голяма степен значението си на расов признак. За нас, жителите на Европа, сигурно е странно, че според данните на офталмогеометрията един от нашите извори е арменоидната раса, понеже съвременните арменци се отличават значително от останалите европейски народи. Но сред арменците е жива легендата, че древните представители на този народ са били светлокожи и синьоки, а съвременният им облик се е формирал в резултат от смесването им с други кавказски народи. Според офталмогеометричната схема, арменоидната раса е породила, освен чистите европейци, и средиземноморската. Населила земите около Средиземно море, тя, струва ми се, е дала начало на най-различни племена, сред които са такива несъпоставими народи, като италианците и арабите. Те се различават по език и религиозни възгледи, но очите им издават тяхното родство. Нищо не мога да твърдя категорично, но биологически те са с едно потекло, а езиковите и религиозните фактори са нещо вторично. Между другото, северните италианци се отличават от южните. Южните, според мен, са чистокръвни представители на средиземноморската раса, докато северните са продукт от смесването на средиземноморската раса с северната и алпийската. Представители на динарската раса, произлязла също от арменоидната, според учените са южните славяни. Но най-многобройният славянски народ, руснаците, се различават по външността и очите си от типичните представители на динарската раса, например от югославяните. В такъв случай, кои са руснаците? Изучавал съм очите им и мога да кажа, че по офталмогеометрични признаци те са по-скоро продукт от смесването на динарската раса с лапоноидната и балтийската, т.е. с раси, произлезли от съвсем друг източник, от пътя на миграция А. Динарската раса е породила според нашата схема алпийската и северната. Тъй, че най-близките братя по кръв на германците и англичаните сме ние славяните. В тази връзка Хитлер не е бил прав, смятайки славяните за непълноценен клон
в развитието на човечеството, подлежащ на унищожаване, а персийците – за кръвни братя. И едните, и другите имат общ расово-генетичен корен – пътя на миграция ди. Еврейският феномен, изхождайки от факта, че първоначалното им местоположение е Синайският полуостров, отнасям евреите към средиземноморската раса. Затова техни кръвни братя са арабите, гърците, южните италианци, испанците. Знае се обаче, че този народ е с изключително разнообразна външност, от белокожите европейски до почти черните етиопски евреи. Каква е причината? В сравнително неотдавнашен исторически период еврейският народ е загубил земята си и се е разпилял по различни части на земното кълбо, запазвайки нацията си чрез религиозната забрана срещу смесени бракове. Разбира се, тази забрана не е действала 100%, но все пак влиянието й не може да се отрича. Затова е неясно, защо въпреки запазването на нацията и присъщите й особености външността на евреите толкова рязко се различава според географския принцип. Бухарските евреи приличат на узбеките, кавказките, на кавказците, немските, на германците, мароканските, на мароканците, етиопските, на етиопците и така нататък. Смесените бракове, доста чести впрочем, не биха могли да повлияят толкова силно върху външния облик на евреите, иначе те биха били асимилирани. Отговорът на поставения въпрос може би е свързан с биополе вие контакт на хората от различни нации, предизвикващ взаимното въздействие на външните белези. Тази мисъл ми хрумна, след като прочетох трудовете на А. В. Зян за експериментите с биополетата на животински ембриони и растителни семена. Доктор Цзян, облъчвайки кокоше яйце с биополе на пате, постигнал раждане на пиле с патешки крачета. По същия метод се здобил с тикво краставица, крушо ябълка и други генетично смесени видове. По същата логика можем да твърдим, че бухарските евреи, например, постепенно са придобили чертите на узбеките не само защото понякога е имало смесени бракове, а и понеже е било налице биополевото въздействие на узбеките върху евреите по време на ембрионалното им развитие. Същият принцип е действал вероятно и при тъмнокожите етиопци, светлокожите германци, мургавите кавказци и така нататък. Естествено, биополевото предаване на генетичната информация не може да обхване всички функции на човешкия организъм, но е напълно реално да въздейства върху външните белези. Разбира се, тази хипотеза се нуждае от научно-експериментално потвърждение и в бъдеще, когато науката достигне по-сериозно ниво, в изучаването на биополевите ефекти, вероятно ще бъде проверена. Расизъм или единство на народите. За обикновените хора думата раса най-често носи отрицателен заряд, понеже напомня за германския расизъм и войната, започната от фашистите в името на тази идея. Още веднъж ще повторя, че цялата наша човешка цивилизация се определя като арийска, докато Хитлер и неговите идеолози неправомерно присвоиха това название само за един народ, подчертавайки изключителната роля на германците. Понятието раса е антропологично, а не политическо. Тук няма аналогии между вида раса и степента на умствените или предприемаческите способности на хората. Нещо повече. Офталмогеометричните изчисления показаха, че съществува строга зависимост в промените на очите по четирите пътища за мигриране на човечеството от Тибет, което не позволява на една раса да бъде поставена над други. Некоректно е да се смята, че последните раси в края на всеки път на миграция са най-развити. Сравнете, например, миграционните пътища Ди и високо развитата последна раса от път Ди и полудивата австралийска раса в края на път В. Степента на развитие при различните раси зависи не от антропобиологичния признак, а от съчетаването на обстоятелствата, издигнали начело умни, добри и инициативни лидери, способни да насочат народа си по пътя на прогреса и да създадат условия, гарантиращи опазването на прогресивното начало и в бъдеще. Трябва да признаем, че степента на развитие на северната раса е по-висока от тази на динарската раса в сегашния исторически момент. Но да си спомним времената на Петър I Римско. Русия претърпява огромен бум в развитието си, продължил и след смъртта му. И едва Октомврийският преврат от 1917 година прекъсва възможността Русия да се превърне във водеща страна от световен мащаб. Погледнете Япония, която от треторазредна сила днес е една от водещите страни благодарение на умната политика на лидерите си. Разбира се,
Трудно е да се очаква икономическо чудо от австралийските аборигени или папуасите в Индонезия, например. Липсата на прогрес в даден исторически период, довел до постепенното подивяване на хората, се е отразил и върху умствените способности на представителите на тези раси. И тъй, според мен, степента на развитие на една или друга раси се определя от характера на историческото й развитие. Колкото по-дълго е вървяла по пътя на прогреса, толкова е по-развита и съответно обратната зависимост. Стабилното състояние не продължава твърде дълго. Стабилността постепенно се трансформира в регрес. Човекът е създаден от Бог като постоянно прогресиращо същество. Той е обречен да прогресира. Иначе регресира и подивява. Офталмогеометричните изследвания доказаха, че човечеството е произлязло от един общ източник, в крайна сметка, от гените на едни и същи прародители. Появило се е в Тибет и се разпространило по цялото земно кълбо. И затова то е единно по биологически и генетически показатели. Всички ние сме братя или сестри. Естествено деградиралите и подивели народи са били, биват и ще бъдат изтласквани от по-развитите народи. Няма защо да ги съжаляваме твърде много. Те сами са виновни за положението си. Човечеството обаче очевидно скоро ще организира планетарна държава и ще заговори на един общ език. Диктува го не толкова здравият разум, колкото генетико-биологическата човешка същност. Не е правомерно само немците да бъдат определени като арийци. В много сериозни източници на званието, арийци се отнася за всички хора от съвременната човешка цивилизация на Земята. Стрелка нагоре. Тук не се взима под внимание колонизирането на континентите и формирането на страни като САЩ, Австралия и така нататък, датирани доста по-късно. Стрелка нагоре. Чии са очите, изобразени върху тибетските храмове. И тъй, анализирайки очите на човешките раси, стигнахме до извода, че съвременното човечество е възникнало от единен тибетски корен. Кой обаче е първоисточникът на човечеството в Тибет? Кои са прародителите? Съществуват безброй хипотези за произхода на земното човечество. Повечето учени от материалистическото направление са единодушни, че човекът на Земята е произлязъл от маймуната. Те виждат доказателства за тази теория в археологическите открития за първобитните хора и техните примитивни уръдия на труда. Проследяват ясната динамика в развитието от човекоподобните маймуни до напълно съвременния човек. Като че ли не бихме могли да не вярваме, но целият този динамичен процес би могъл да се обърне и наопаки. Как маймуната произхожда от човека? Доказателствата за тази теза са не по-малко, отколкото в теорията на Дарвин. И сега на планетата съществуват племена, чиято степен на подивяване е такава, че тези хора са значително по-близо до маймуната, отколкото до човека. Затова маймунският вариант съвсем не е чак толкова убедителен, колкото изглежда на пръв поглед. Някои учени смятат, че първоисточник на човечеството е снежният човек. Сигурно няма крушка без опашка и снежният човек наистина съществува. Твърде много народи са запазили легенди за него, но за сега поне е невъзможно да се прокарат убедителни аналогии между снежния човек и съвременния Homo sapiens. Битува също така мнението, че човешкото семе е донесено на Земята от извънземни. Но за сега нямаме сериозни потвърждения в полза на този възглед. Всеки образован човек е чувал легендите за могъщите атланти, живели на Земята от незапомнени времена. В специализираната литература се казва, че преди нас земното кълбо е било обитавано от няколко цивилизации, чието ниво на развитие значително е изпреварвало нашето. Може би точно атлантите, загинали в глобален катаклизъм, са дали израстъка на съвременното човечество. Може би към тибетския му происход е съпричастна и таинствената Шамбала, разположена според легендите също в Тибет. Права ли религията, която твърди, че земният човек е бил създаден от Бог чрез уплътняването на духа и, развивайки се, под формата на многостъпаловидни цивилизации, е стигнал до наши дни? Разсъждавайки по тези въпроси, полагах усилия да пристъпвам научно към проблема, макар че при подобен род изследвания няма как да получиш безспорни доказателства. Щом бяхме започнали да изследваме дадения проблем от анализа на очите, мислех аз, би трябвало да продължаваме в същата посока. С една дума,
Средностатистическите очи на човечеството са локализирани, образно казано, в Тибет. Може би този факт е случайна анатомическа вариация в очите на тибетската раса. Или има по-дълбок и дори загадъчен смисъл. Дали древните не са познавали офталмогеометрията и съзнателно не са оставили изображението на очите си в Тибет, за да можем след време да възпроизведем облика им? Може би тъкмо средностатистическите очи са ключът към разгадаването на основния за човечеството въпрос – от кого произхождаме? Многобройните, може би, не задоволяваха научното ни любопитство. Налагаше се да търсим факти. Визитката на тибетските храмове. Моят приятел и съратник при офталмогеометричните изследвания Валери Лобанков заминаваше за Тибет с намерението да покори един от хималайските върхове. Преди да потегли, му казах: «Слушай, Валери, огледай се там, може би в храмовете или на годите ще откриеш някакви изображения на очи. Нали разбираш? Няма крушка без опашка, та нали средностатистическите очи се падат на Тибет». След месец Валери Лобанков се върна от Тибет и веднага ми се обади: «Ернст, ти се оказа прав. Какво има? Чувал ли си някога за визитката на тибетските храмове?» «Не, какво е това?» «Никога не съм бил в Тибет. Всеки тибетски храм», продължи Лобанков, «има за визитка изображение на необичайно огромни очи. Огромни, необикновени. Те така се взират в теб, сякаш целият храм те гледа. Какви са тези очи? Необикновени. Не са като при хората. Знаеш ли, че е изобразена точно онази част от лицето, която изследвахме при офталмогеометричните анализи? Невероятно съвпадение. Изпаднах в шок, щом ги видях. Абсолютно същото, което изучавахме при хората. Там са отразени всички наши офталмогеометрични параметри, но очите са съвсем различни. Виж ти!» Подсвирнах от изненада. «И във всеки, ама във всеки тибетски храм има изображение на такива очи. Те са огромни, заемат по половин стена. Наистина някой ги е оставил като светиня», продължи Лобанков. «Ама виж как стана! Изчислихме средностатистическите очи. Предположихме, че не е просто ета и ето че. Да не се бърка с Юрий Лобанов, споменат в началото на книгата. Не напразно средностатистическите очи носеха елемент на тайнственост. Значи научната логика излезе вярна. Нищо подобно няма по света. Нито един храм не притежава рисунки на очи. Само тук, в Тибет, и то средностатистическите. Ти разпита ли ламите, чии са?» Попитах аз. «Разбира се, ламите от по-нисък ранг казват, че са очите на Буда, а онези с по-висок ранг мълчат и нищо не казват. Не ги ли попритисна с въпроси? Чии са?» Нищо не казват, променят темата на разговора. Усеща се, че тайната на очите е много важна за тях. Този символ изразява нещо принципно, каза Лобанков. Ти засне ли ги? Естествено. И с видеокамера. Същия ден се срещнах с Лобанков. Заедно с него и Валентина Яковлева въведохме изображението на необикновените очи в компютъра, схематизирахме ги според възловите офталмогеометрични критерии и пристъпихме към анализ. Вече писах, че използвайки офталмогеометричните принципи, можем с определена степен на точност да пресъздадем облика на даден човек по очите. Постарахме се да направим същото, да възстановим облика на човека, чието очи са изрисувани върху стените на тибетските храмове. За какво говорят очите, изобразени върху тибетските храмове? Няма да се спирам върху детайлите на методиката за реконструиране облика на човека, чието очи са изобразени върху стените на тибетските храмове, за да не отежнявам разказа с математически понятия. Ще отбележа само следното. Първо, прави впечатление, че го няма корена на носа. За какво свидетелства липсата му? Известно е, че при съвременните хора коренът на носа закрива частично зрителното поле от към вътрешната страна. От към външната полезрението е 80-90 градуса, от към вътрешната – 35-45 градуса. Ето защо съвременните хора имат бинокулярно зрение само в пределите на 35-45 градуса, а не на 80-90 от всички посоки. Неудобството, създавано от корена на носа, почти не досажда при дневна светлина, по-забележимо е при изкуствена, а при червена не само пречи, но и затруднява ориентацията в пространството. Ако той липсваше, хората биха имали бинокулярно зрение в рамките на 80-90 градуса от всички посоки,
което би ги облекчило да се ориентират в пространството и при червена светлина. Може би притежателят на необикновените тибетски очи е живял в условията на червена светлина. Подобно предположение има основание, понеже, поради важността на зрителните функции, съществуват механизми за адаптиране, позволяващи максимално подобряване на зрението. Адаптивният механизъм не е толкова важен при обикновена дневна светлина, но при червена има своето значение. Тогава взех книгата на великия ясновидец Нострадамус и там прочетох, че предишната цивилизация на атлантите е живяла в условията на кърваво-червени багри. Небето е било червено, дърветата, алени и така нататък. В такъв случай, може би върху стените на тибетските храмове, са изрисувани очите на човек от предишна цивилизация, на легендарния Атлант. Сега небето е светло-синьо и нашите очи са адаптирани към този факт. Струва ми се, че при промяната на оста на въртене на Земята, цветът на небето се е променил. Пак при Нострадамус прочетох, че в резултат от глобалната катастрофа, унищожила Атлантите, Земята е променила оста си на въртене, а полюсите са се изместили. Второ, прави впечатление необикновената извивка на горните клепачи на очите. Ако при съвременния човек те имат формата на ясна дъга, то при тибетските очи съществува изпъкналост надолу в центъра на клепача, която сякаш надвисва над роговицата. Какво означава тази особеност? Преди всичко, че очният процеп не се затваря напълно, понеже би му попречила извивката на горния клепач. В този случай, очите запазват периферното си зрение посредством страничните части на роговицата. А тъй като и коренът на носа липсва, то зрението е бинокулярно по цялото зрително поле, включително и по периферните части, което ще рече, че притежателят на необикновените тибетски очи е способен да вижда и с притворени клепачи. Естествено, не съвсем добре, но достатъчно, за да се ориентира в пространството. Очите на съвременния човек не притежават подобно ориентировачно зрение, когато са притворени, понеже липсва крайното периферно бинокулярно зрение, а и горният клепач няма способността да покрива основната площ от повърхността на роговицата, оставяйки полуприкрита останалата част на очния процеп. Свойството на тибетските очи да запазват ориентировачното зрение в притворено състояние е предизвикало появата на още един механизъм за адаптиране – дългите и изтеглени навътре и надолу ъгли на очния процеп. Това свидетелства за усилена лакримация, което е необходимо, за да се запази влажността на очите при непълното затваряне на очния процеп. Как да си обясним необходимостта очите да не се затварят напълно, като при това запазват ориентировачното си зрение? Не намерихме друго обяснение, освен необходимостта да се защити нежната роговица при бързо плуване под вода. Човекът, чието очи са изрисувани по тибетските храмове, е можел бързо да плува под вода, прикривайки с извивката на горния си клепач, лесно поддаващата се на травми роговица, като в същото време е запазвал ориентировачното си зрение. А всичко това свидетелства, че тези хора са водели полуводен начин на живот. В книгата на Нострадамус прочетох, че атлантите са живеели на многобройните тогава острови и са имали подводни плантации, където са отглеждали своите морски хранителни продукти. Използвайки подводен вариант на селско стопанство, атлантите очевидно са се придържали към полуводен начин на живот. Благодарение на този извод направихме още едно допълнение към облика на хипотетичния атлант. Тези хора би трябвало да имат голям гръден кош и развити бели дробове, за да ползват по-голям запас от въздух. За съжаление, не можахме да се досетим за още един отличителен белег на атлантите – ципата между пръстите на ръцете и краката, макар той логически да проистичеше от горното му заключение. Сведения за наличието на ципи при атлантите получихме едва при тибетската експедиция. Трето, на мястото на носа изображенията по тибетските храмове имат спираловидна завъртулка. Взимайки под внимание предположението, че атлантите са водели полуводен начин на живот, ние се замислихме дали тя не е изпълнявала ролята на клапановиден дихателен отвор. Подобна клапановидна анатомия на дихателния отвор е характерна за морските животни. За разлика от обикновения нос, тя напълно изолира достъпа на вода до дихателните пътища, когато се пребивава под нея. Не успяхме да открием друго обяснение за предназначението на завъртулката, освен че е била приспособление към полуводния начин на живот. Неразбираеми обаче оставаха два момента. Защо клапановидният отвор е под формата на спирала
и защо съществува продължение на процепа на дихателния отвор надолу. Тогава още не се бяхме срещнали с Ананта, Кришна, и не знаехме за звуковъзпроизвеждащата й функция. Тогава Венер Гафаров още не беше провел ембрионатомичните опити, за да стигне до извода за възможното съществуване на хриле при тези половодни хора. Но за това ще говорим по-късно. Четвърто, в изображенията по тибетските храмове малко над очите, в центъра на челото, е нарисувано капковидно петно. То се намира горе-долу там, където индийските жени рисуват козметичната точка. Предположихме, че капковидното петно изобразява хипотетичното трето око. Известно е, че в древността то е съществувало при хората. За това свидетелстват данните от ембриологията. При съвременните хора то е под формата на рудимент – шишковидна жлеза, скрита дълбоко в недрата на мозъка. Третото око е считано за орган на човешката биоенергия и, както разказват легендите, е правило чудеса да предава мисли на разстояние, да въздейства върху гравитацията, да лекува болести и така нататък. А индийските жени навярно си рисуват точката на челото като спомен за чудодейния орган. Отворих книгата на Нострадамус и там открих, че легендарните атланти са могли, като че ли с поглед, да преместват огромни тежести и да строят монументални съоръжения, благодарение на своята вътрешна енергия, предавана посредством третото око. Трудно е да се каже кой е построил пирамидите. Не можем обаче да изключим версията, че са построени от атлантите още преди настъпването на ерата на съвременните хора. Нека египтяните и мексиканците не се обиждат, но напълно възможно е предците им само да са дошли в земята на пирамидите и да са заживели край каменните колоси. Въз основа на всичко това изградихме хипотезата, че по тибетските храмове са изобразени очите на човек от предходна цивилизация, т.е. на атлант. Анализът показа, че предпомалаемите атланти са имали мощно телосложение, вероятно огромен ръст, полуводен начин на живот и в стопанската си дейност са използвали силата на третото око. Продължаваше да ни поразява учудващото съвпадение. Средностатистическите очи на съвременното човечество се локализират в Тибет и тъкмо там хипотетичните атланти са оставили спомен за себе си с изображенията по храмовете, от които днес ние можем да съдим в общи черти за външността и начина им на живот. Ние и вярвахме, и не вярвахме в собствените си умозаключения. Но скоро човек на име Ананта, Кришна ни вдъхна известна увереност, че сме на прав път. Това се случи по време на една конференция в Крим през септември 1995 година, която се провеждаше под твърде заплетеното название «Фундаменталните основи на екологията и човешкото душевно здраве». Казано с по-прости думи, същността и се свеждаше до факта, че тук се бяха събрали хора, занимаващи се с така наречения паранаука. В повечето случаи това бяха гадатели, магове, екстрасенси, магиосници и други хора с особени способности. Имаше и сериозни учени от редица страни, чието интереси се разпростираха и върху подобни проблеми. Възложиха ми да изнеса пленарния доклад на конференцията. Аз изложих нашите научни изследвания с помощта на диапозити, като акцентирах върху логическия подход на проблема, започвайки с въпроса защо се вглеждаме в очите си. И завърших с описание на външността на хипотетичния атлант. Докладът предизвика голям интерес, бяха зададени редица въпроси, проведоха се обсъждания. В кулоарите към мен се приближи човек в индийски одежди и отчетливо каза: «Никога не бих си помислил, че западен учен ще се приближи към една от най-важните тайни на изтока благодарение на логиката. Изрисуваните по тибетските храмове очи, те ли са най-важната загадка на изтока?» Попита го аз. Не съвсем. Те са една от тайните, при това не най-важната, отговори човекът в индийски одежди. А коя е най-важната? Трепнах аз, съзнавайки напълно ясно, че едва ли тук, в коридора, ще ми каже нещо толкова съкровено. Чували ли сте за тайните на тибетските лами? В отговор ме попита той. Да, чувал съм, че съществуват. Но нищо повече не знам. Тайната за това е тайна. Многозначително произнесе индиецът. Как се казвате? Аз съм майстор Ананта Кришна. Разменихме си визитките и се уговорихме да се срещнем след няколко часа в хотела. Как да разбирам думата майстор? Попита глас вече в хотела. Майсторите са особена категория източни религиозни люде, посветени в някои тайни, отговори Ананта Кришна. Какви тайни? И все пак,
в тайните на древните. Можете ли да кажете нещо по този въпрос? Прочетете Тайната доктрина на Елена Блаватска. Разбрах, че не сте я чели. Не! Вие, руснаците, сте щастливи хора. Във вашата страна се е родила най-голямата посветена в света – Блаватска. В тази книга ще откриете много древни тайни. Вярно е, че е трудно разбираема, защото там присъства божествената логика. Но ако опознаете източната логика и източните знания за древността, ще разберете и Блаватска. Да се опитаме ли да проведем откровен диалог? Напирах аз. Хайде да опитаме, но няма да ви стигнат познанията за изтока. Вие сте западен тип учен. Парираме Ананта Кришна. Бихте ли могли да охарактеризирате накратко същността на източните знания за древността? Да, разбира се. И Ананта Кришна произнесе кратък монолог, изобилстващ с думи като доброта, любов, състрадание, страдание, зло, от който нищо не разбрах. Деликатно поклащах глава и се опитвах да схвана логиката, но не успявах. Вярвах на Ананта Кришна, че в думите му има смисъл, обаче битовото разбиране на такива постулати като любов, добро и зло не ми даваше възможност да вникна в същността. След като се отчаях, насочих разговора към по-разбираемия за мен западно научен стил. Кажете ми, господин Кришна, моят анализ на очите, изобразени по тибетските храмове, верен ли е? Да, верен е. Тези очи на Атланти са. Ние наричаме древните хора по друг начин. Чии са тези очи? Продължавах да разпитвам аз. Това са неговите очи. А кой е той? Той е Божият син. Той е създал отново човечеството, което сега живее на земята, предал му е знания, научил го е на прогрес и му е помогнал да не загине. Точно това новосъздадено човечество се е разпространило по света. Откъде се е появил Синът Божий? Все пак, на земята е живяло и живее великото племе, синовете на Бога. Живее. Къде? В Шамбала. Между другото, завъртулката, на мястото на носа при тези велики хора, е изпълнявала ролята не само на дихателен отвор, но и на звуковъзпроизвеждащ апарат, насочи разговора към нова тема Ананта Кришна. Те са говорили с носа си, а не с гърлото, така ли? Учудих се аз. Да, при това са говорили в много широк диапазон, от ултразвука до инфрачервените вълни. Затова речта им е била по-наситена и по-богата от нашата. Те са владеели също така езика на телепатията. Главите им са били по-големи. Използвали са само мека храна. Свято са съхранявали двата главни звука, со и не те, и са живели по законите на Сохм. Какво е Сохм? Защо тези звуци са толкова важни? Едва ли ще разберете какво е Сохм? Това е цяла философия, отговори Ананта Кришна. Поразпитах го още, но усетих, че много неща премълчава или недоизказва, а и на мен ми беше трудно да го разбера. По това време още не знаех, че ми предстои да положа огромни усилия, за да вникна поне до известна степен в древната философия. Все още не разбирах ролята на великото последно послание Сохм, не осъзнавах неговата многостранност и съдбовност за нашата цивилизация, все още мислите ми се въртяха около странността на тези звуци. Тогава дори и не можех да си представя, че очите, изобразени по тибетските храмове, не са очи на Атлант, а принадлежат на представител на още по-древна и загадъчна земна цивилизация, на онази, която Ананта Кришна нарече синове на Бога. До този извод стигнах значително по-късно, докато пишех книгата си, затова по-често ще наричам очите, изрисувани по тибетските храмове, очи на Атлант. Независимо от всичко, още тогава ме измъчваше въпросът откъде са се появили представителите на древна земна цивилизация в сравнително по-късен исторически период. Та нали отдавна са били измрели? Запазили ли са се на Земята хора от древни цивилизации? Сигурно е вярно, че и преди нас на Земята са съществували човешки цивилизации. Те са достигали високо технологично ниво, при което използването на сила за осъществяването на зли помисли е било съдбовно. Цивилизациите са се самоунищожавали. После върху руините на старата се е възраждала нова цивилизация и така нататък. Да предположим, че в настоящия момент, при сегашното технологично ниво на нашата арийска земна цивилизация, някой от държавните глави на суперсилите натисне копчето на ядреното куфърче, човечеството ще изчезне, а студената и облъчена планета ще стане непригодна за живот. Силата на злите помисли е огромна.
Те насочват техногенната мощ към разрушение и могат да доведат до самоунищожение на цивилизацията. За сега не ни е ясно естеството на доброто и злото, но несъмнено в тях е заложен огромен заряд. Не напразно култът към доброто води към прогрес, а култът към злото и властта, към разрушение и войни. Затова духовното развитие на човешкото общество, в добрия смисъл на думата, е от принципно важно значение и дори има материално въплъщение. Струва ми се, че Япония е една от най-високо развитите страни в духовно отношение, а САЩ – една от най-бедните в духовно отношение. Понастоящем Япония има доход на глава от населението – 35 000 долара годишно, а САЩ – 19 000 долара. При това по време на последната световна война Япония беше разрушена и окупирана, а САЩ натрупаха в своите банки основния световен капитал. Ролята на духовния потенциал на нацията очевидно се оказва по-важна. Нима населението на Земята толкова несигурно се клатушка между лошите и добрите помисли. Нима не съществува някакъв общопланетарен механизъм, който да гарантира, че животът на Земята ще продължи и след глобални катастрофи. Нима духовните и материалните ценности на земните цивилизации се погубват безвъзвратно след тяхното унищожение. Според логиката не би трябвало. На Земята вероятно съществува механизъм, който гарантира продължаването на живота в случай на глобални катаклизми. Откъде се е появил синът на Бога сред хората на нашата цивилизация в Тибет? Та нали не е могъл да падне от небето? Ако очите на сина на Бога са изрисувани по тибетските храмове, то това означава, че хората от нашата цивилизация са общували с него. Откъде е дошъл той? Неволно възниква и мисълта за съществуването на своеобразно хранилище на хора от предишни земни цивилизации, откъдето те са могли да излизат и да се появяват сред нас. Какво е това хранилище? Шамбала. Всички тези въпроси тревожиха мен и моите приятели. За да се опитаме да намерим отговорите им, организирахме международна хималайска експедиция. Тогава още не подозирахме, че главна роля за успеха на експедицията ще изиграе рисунката на хипотетичния Атлант, която направихме, докато анализирахме очите, изрисувани по тибетските храмове. Втора част. Сохм – последното послание към човечеството. Организиране на международна експедиция за търсене изворите на произхода на човечеството. За да потвърдим или отхвърлим своята хипотеза, организирахме международна експедиция, в която освен руските членове влязоха и представители на Индия и Непал. Експедицията беше организирана под егидата на Международната академия на науките към ООН, тази организация, в която членуват водещи учени от целия свят, включително и Нобелови лауреати, прояви голям интерес към нашите изследвания. Още на Кримския конгрес няколко академици от Международната академия на науките, представители на различни страни, изключително много се заинтересуваха от нашия доклад и проведоха доста дискусии с мен. Точно те ми препоръчаха като член на Международната академия на науките да организирам експедиция под нейната егида. Честно казано, бях изненадан, че мастити западни и родни учени относително лесно възприеха толкова трудно доказуема тематика. Свикнал съм с консерватизма на науката, с опоненти, изискващи абсолютни доказателства, които почти не се срещат в природата, понеже на този свят всичко е относително, с факта, че съвременната наука лошо възприема логическия път въз основа на интуитивния подход и смята съвременното ниво на науката за догма, отклоняването от която е признак на лош вкус. Тогава още не разбирах, че логиката, базираща се върху интуицията, е определящ момент в религиозното познание. Не ми беше ясно, че и за тамошните майстори, с които тепърва предстоеше да се срещаме, нашият логически път ще е основният момент на доверие, който ще им позволи да ни споделят някои от тайните знания на ламите и свамите. Все още не знаех, че логиката е една от петте науки, предопределени от Буда за позитивното развитие на човечеството. Струваше ми се, че принадлежността на експедицията към Международната академия на науките ще е от по-голямо значение. Основното, от което се страхувахме, бе липсата на доверие към нас. Не биваше да недооценяваме някои противоречия между религиозните познания и съвременната наука, които можеха да се окажат от съществено значение в Индия и Непал, където медитацията, йога и други подобни състояния,
трудно обясними от гледна точка на съвременната наука, са тясно преплетени с религията и са смятани за един от главните пътища на човешкото усъвършенстване. Можеха да ни сметнат за неразумни учени и да говорят с нас на примитивен език, какъвто и задълбочен компютърен анализ да им представяме. Затова се свързахме с офталмологичните дружества на Индия и Непал и чрез тях планирахме конференции и демонстративни операции за местните очни лекари в различни градове. Нашите нови операции с трансплантационния материал алоплант, базиращи се на отглеждането на собствени тъкани от пациента, вече повече от 10 години предизвикваха небивал интерес и реално помагаха на онзи контингент болни, смятан за безнадежден. От опит знаехме, че мнозина офталмолози се ползват с безупречно висока репутация, несравнима дори и с най-високопоставения чиновник. Ако водещи лекари офталмолози ни представят на местните лами и свами, това би могло да подпомогне мисията ни, още повече, че очите, на които ние връщаме зрението, в различните езици се наричат огледало на душата. Избраният от нас маршрут минаваше през редица градове и селища на Индия и Непал, където бяха концентрирани най-интересните в научно отношение храмове на индуисти и будисти. Планирахме да се срещнем и с учени, изучаващи история на религията. Възнамерявахме да стигнем до малките пагоди в Непал, разположени високо в планините, и да поговорим с монасите-отшелници. За Индия потеглихме трима – Сергей Селиверстов, Венер Гафаров и аз. От Индия трябваше да прелетим в Непал, където по-рано бяха пристигнали Валери Лобанков и Валентина Яковлева, за да осъществяват предварителни проучвания. Там към нас се присъединиха индийският участник в експедицията и непалските му другари. За късмет всички говореха английски. Кой по-добре, кой по-зле. А двамата непалци и индийският лекар, естествено, владееха и местните езици – непали и хинди. Какво знаят обикновените хора за произхода на човечеството? Ако в Русия, САЩ или Германия зададем този въпрос на обикновени хора, то някои от тях веднага ще отговорят, че човекът произлиза от маймуните. Други ще кажат, че пришелци от космоса са донесли на Земята семето на човечеството. Повечето обаче ще те погледнат като чудак и ще кажат «не зная», показвайки с цялото си държание, че това изобщо не ги интересува, след като в живота им и без друго има достатъчно проблеми, като например как да прекопаеш градината, да отидеш до магазина, да си платиш дълговете и така нататък. Провокирани от въпроса, че според една от Дарвиновите теории, различните хора са произлезли от различните видове маймуни. Повечето започват да отричат Дарвин, мъчително избирайки между макаки, шимпанзе и очевидно недоволни от подобен непрестижен роднина. В Индия и Непал и думичка няма да чуеш за маймуна, а посоченият провокационен въпрос ще предизвика само смях. Маймуните, които тук скачат по покривите на къщите и се мотаят постоянно по сметищата, очевидно предизвикват в тях същите чувства, както в нас гълъбите или враните. Никому не би хрумнало да изпитва чувства на синовно преклонение пред тях. Съвсем друго нещо са кравите, те са свещени животни. В тези страни населението е убедено в божествения произход на човечеството. Естествено, обикновеният човек не може да обясни какво означава това. От самото си детство той е научил наизуст основите на будистката религия и без да е разбрал постулатите на великото учение, все пак знае такива термини като медитация, трето око, състрадание. Обикновеният човек в тези страни обаче искрено вярва в величието на религиозното познание за света и е убеден в необходимостта от духовното развитие. На въпроса за същността на религиозното учение, той много скоро от недоразвитост и бедна реч ще отговори. Това е сложно. Будистката религия според мен е най-научната религия в цял свят. Понякога не само на обикновения човек му е трудно да я разбере. Случва се и ученият да не я осъзнава до край поради излишната материализираност на представите си. Съвременният учен обикновено се присмива на разясненията на обикновения индиец за движещата сила на страданието. А той простодушно ти обяснява, че ако си пристигнал в Бомбай от Москва, то ти страдаш, че в този момент не си в Москва, а когато се върнеш в Москва, ще страдаш, че си напуснал Бомбай и така нататък, т.е. постоянно пребиваваш в страдалческо състояние. Въпреки примитивизма на подобни обяснения, акцентирането на вниманието върху ролята на душевната сила дава своите плодове.
Например, в почти милиардна Индия, около 40% от населението живее под такава черта на бедността, каквато не е сънувал и най-бедният бедняк у нас. Въпреки това, там не е разпространена престъпността, особено грубата, с убийства и насилие. Представям си какво би се случило в САЩ, където и сега в Нью-Йорк е опасно да се разхождаш дори денем, ако 40% от населението се премести от разкошните имения в съборетини, покрити с парчета от кашони и мръсни парцали, или в паянтови постройки, циментирани с кравешки изпражнения. За посткомунистическите страни, където процъфтяваше атеизмът, няма какво да говорим. Почти във всички варианти на будистката религия се споменава колелото, което символизира кръговрата на живота и смъртта. Обикновените хора идват и въртят тези колела, разположени в манастирите, като свързват вечността на душата с цикличността на живота и смъртта. Затова източните хора не се страхуват от смъртта. Те са сигурни, че после ще живеят отново. Това отчасти оказва влияние върху начина на кормуване на индийските и непалските водачи. Тук пътищата са лоши и много тесни, но няма ограничение на скоростта. Всички коли, включително огромните тейреове и подобните на консервени кутии малки возила, препускат с висока скорост, предприемайки тройни и четворни изпреварвания. В такъв момент започваш да си припомняш носталгия за нашите катаджи, защото тук имаш усещането, че участваш във фронтална атака. Шофьорът чува забележката ти, че всеки момент можем да загинем, и кима с глава, изразявайки съгласието си. Хиляди километри в Индия и Непал пропътувахме по този начин. Все пак ние не сме свикнали толкова лесно да се сбогуваме с живота. По света съм виждал десетки прояви на религиозния фундаментализъм, особено в мюсюлманските страни. При посещенията си в Иран, Йемен, Йордания, Обединените арабски емирства, Бахрейн винаги изпитвах жалост към жените, които и в най-изпепеляващата жега са принудени да се движат по улиците с черни хиджапи, покрили всичко, което може да бъде покрито по тялото, включително и лицето. Сигурно на тях също им се иска да си начервят устните, да си сложат сенки на очите, да облекат нова рокля, а не цял живот да мъкнат на гърба, си умръзнали им хиджаб. Мъжете изглежда също не са във възторг от безалкохолните сватби. В много от тези страни религиозният фанатизъм е издигнат в ранг на държавна политика, защото най-вероятно помага да се задържи властта. Будистката религия е изключително търпима и почти не ограничава човека в неговите житейски прояви. Механизмите за въздействие върху обществото са съвсем различни. За разлика от култа към ограниченията, в условията на които човек винаги може да бъде наказан, в будистките страни съществува култ към душата с такива понятия като съвест, състрадание, медитация. Изградена е разклонена мрежа от училища, които обучават как да се вдълбочиш в своята душа и как да я анализираш. Силата на подобно въздействие върху обществото, според мен, не е по-малка. Само веднъж видяхме как в северозападна Индия в храм на сикхи тълпа вярващи фанатично целуваше стъпалата на светилището, което по понятни причини е опасно заради разпространението на инфекции. Будисткият култ към душата, както разбрахме по време на експедицията, е основната причина всеки щогода образован човек добронамерено и лесно да възприема нашата хипотеза за произхода на човечеството. Многобройните вечеринки и покани в различни клубове, особено в Индия, често прерастваха в дискусии по темата. Почти винаги слушателите изпадаха във възбуда, а после един през друг разказваха какво знаят по въпроса. От приличие ние правехме записи, но не придавахме на тези данни сериозно значение. Впечатляващо беше обаче, че логическият път за опознаване на онова, което при съвременното ниво на материалистичната наука не може да бъде измерено или докоснато, не предизвикваше никакви съмнения. Това се дължи на факта, че всеки е убеден в съществуването на висши сили, в сравнение с които човешките знания са нищожни и само логиката може да те въведе в неизвестното, за да получиш нови данни, необходими на хората и науката. Практически всеки човек в тези страни е убеден в наличието на трето око и в основната му функция – looking inside. Някои говорят за главната точка на носа, която се намира там, където се пресичат допирателните на долните клепачи, но се затрудняват как да обяснят функцията й.
Повечето смятат за напълно вероятно Буда да е носител на знанията от предходна цивилизация и така нататък. Руският човек е с по-приземени представи за обкръжаващия го свят. Духът като че ли по-слабо го интересува, макар произходът на човечеството и всевъзможни чудеса от типа лежане върху гвоздей, демонстрирани понякога по телевизията, да са му доста любопитни. Разбира се, нашият човек не е тома неверни, но за обществено полезно той смята само онова, което се прави с ръцете. Например, когато Сергей Селиверстов, участник в екипа ни, посрещна в Катманду група руски алпинисти, един от тях размаха вестник «Аргументи и факти» с публикация за нашата експедиция и попита: какво да не би вашият ръководител да си няма друга работа? По-добре да беше оперирал очи. Стана ми обидно, понеже годишно правя десетки най-сложни операции. Естествено, на такъв човек не можеш да му обясниш, че откритият от НАСА Лопланд помогнал вече на повече от милион безнадежно болни, при последните изследвания показа особени биоенергийни свойства. Нито пък, че само широкото осмислене на понятията биологическа и душевна енергия може да доведе до конкретни медицински изследвания, имащи за цел принципно нови методи на лечение за онези болни, на които все още не сме в състояние да помогнем. При това безнадежно болният иска да възстанови здравето и зрението си днес. Той не може да чака кога науката ще открие начини за спасяването му. Консервативният човек едва ли ще разбере, че не напразно повече от половината човечество вярва в истинността на религиозните будистки знания, че те може би са от знанията на предхождаща, по-развита цивилизация и че е възможно обвързването им с съвременната наука в името на поне една разкрита тайна от многобройните медицински загадки. Руският човек, въпреки тесноградото атеистично възпитание през комунистическите години, според мен е по-романтичен и възприемчив към новото, отколкото, да кажем, американецът. Многогодишният култ към долара направи американецът възприемчив само към онези новости, благодарение на които може да натрупа пари, макар че и тук има изключение. Хората са различни. Различни са и техните възгледи върху ролята на материалното и духовното начало в живота. Разбира се, те са еднакви поне в онзи смисъл, че имат единен произход. Повечето от тях естествено не се замислят за това, увлечени в кръга на битовите проблеми. Но и на най-слабо образованият човек все пак му е интересно от кого е произлязал. В храма на Гита. Този храм, разположен в един от малките градове на Индия, беше много красив. Множество статуи дооформяха фасадата на сградата, от вътрешната и страна те пресъздаваха някои битови сцени, а многобройните картини придаваха завършеност на цялостния ансамбъл. Посрещна ни съпругът на майка Деял, която ръководеше този храм. Той ни разказа, че учението Гита се занимава с човешката мъдрост и по-специално с това, как да не воюваш тогава, когато губиш властта, а имаш желание да я запазиш. Разговорът с майка Деял започнахме с въпроса за козметичната точка, която индийските жени рисуват по челата си. Тя ни обясни, че въпросната точка съвсем не е признак за принадлежност към дадена каста или за положение в обществото. Понякога индийските жени си я слагат, след като се омъжат. Но от древни времена се смята. Хората рисуват точката като символ, че разбират вътрешното си състояние. Кажете, индийската точка на челото не е ли спомен за съществувалото някога трето око? Попитах аз. Не мога точно. В религиозните писания не се споменава нищо конкретно. Знам обаче, че при хората е имало и има трето око, отговори майката. Какви функции е изпълнявало то? Нашата религия очертава три функции на третото око. Първата е insight vision, вътрешно зрение, т.е. способността да се вглеждаме във вътрешността на организма, да разглеждаме вътрешните си органи. Втората е meditation, зрение, свързано с медитацията, т.е. способност да разглеждаме душата си. Третата функция е intellectual vision, интелектуалното зрение, т.е. умението да усетим умствените си способности, своите или на своя събеседник. В този момент напълно осъзнавах първата функция на третото око и понеже съм лекар, си я представях като нещо подобно на рентгеновия апарат, чието лъчи минават през човешкия организъм. Третата функция също ми беше ясна, защото всеки човек е в състояние с някакво шесто чувство да различи умника от глупака,
дори без да обръща внимание дали речникът му е богат или беден. Но втората функция, свързана с медитацията, ме затрудни. Изобщо не предполагах тогава, че зад нея се крие най-вълнуващата загадка – въплатена, за разлика от медитацията в материалното състояние сомати. По-нататък разговорът ни засегна въпроса за ролята на носа, като не забравихме особения нос на хипотетичния атлант. Майката отговори, че човешкият нос изпълнява функциите дишане, усещане на миризмите и е признак на уважение. Последното тя обясни така. Ако човек бъде хванат и пипнат за носа, това за него е оскърбление. Индийският майстор Ананта Кришна спомена, че при хората от предходната цивилизация носът е изпълнявал по-важна роля. Той е бил и звуковъзпроизвеждащ апарат, действал в ултразвуковия и инфрачервения диапазон. Може би точно за това носът се смята за признак на уважение от най-древни времена, казах аз. Сигурно Ананта Кришна е прав. Какво знаете за хората от предходните цивилизации? Много сведения. Споделете ги с нас, ако обичате. Това е секретна информация, отговори майка Деял. Разбрахме, че нищо повече няма да ни каже. Погледнах към Венер Гафаров. Той ми кимна с глава, че следващите въпроси очевидно са безполезни. Защо ни нямат доверие? Къде грешим при поднасянето на нашия научен материал? Тогава още не разбирах, че религиозните служители имат друг тип мислене и когато излагам материала с акцент върху компютърния анализ, в една или друга степен ги дразня. Не знаех, че логичният път на изследване, за който скромно премълчавах, изхождайки от опита си на общуване с западните учени, ще се окаже всъщност основна карта на доверието. Имаме сведения, че хората от предишната цивилизация са говорили с носа си, главно в диапазона на звуците SO и HM. Така ли е? Отчаян попитах аз. SO и HM са велики слова. Внезапно каза тя. Какво означават те? Смирено попитах аз. Сохме последното послание. Последното. Last message. Последното послание. Ясно произнесе майката. Чие? На висшия разум. До кого? До човечеството. Защо посланието е последно? Повече няма да има помощ. Каква помощ? Това е тайна. Благодарихме и снимахме се заедно с нея и отпътувахме за хотела, правейки всевъзможни предположения по повод на състоялия се разговор. Бях разочарован и отчаян. Ако и по-нататък на най-важните места ни отговаряха с това е тайна, нищо нямаше да узнаем. Как да ги накараме поне малко да се разкрият? Среща с майстора. Град Чандигар в Индия ни посрещна със силна жега. Както и в другите градове, и тук проведохме конференция за офталмолозите с демонстративни операции. В края на конференцията обяснихме нашата хипотеза за произхода на човечеството и попитахме участниците с кои религиозни водачи би трябвало да се срещнем. Изброиха се много имена, но сред тях с особена почет се открояваше Свами Сабвамананаям. Предупредиха ни, че той владее тайните знания на Свами и че в разговора си с нас може да си послужи с хипноза. Казаха ни още, че ашрамът на Рама Кришна, на който той е настоятел, е един от водещите в Индия и че на този майстор са предадени особени знания. Срещата беше организирана от бащата на най-добрия офталмолог в града, личен познат със Свами Манаям. Докато пътувахме към ашрама, той ни обясни какво означават понятията майстор и свами. Майсторът е учител, който е овладял дълбоките религиозни знания и сам определя до каква степен и на кого да ги предава. Смята се, че висшият разум влияе на хората чрез майстора. Свами е висшата религиозна титла, която се присъжда на майстора на индуистското учение. Имайте предвид, каза бащата на офталмолога, че той знае целта на вашата визита. По време на проповедта си ще ви въздейства хипнотично. Постарайте се да приключи по-бързо. Ако не издържите на погледа му, ще ви сметне за слаби и едва ли ще ви разкрие нещо. Майсторът сам определя на кого и какви знания да предаде. В ашрама на Рама Кришна цареше спартански дух. Нямаше нищо излишно. На стените бяха окачени портрети на религиозни водачи. Всичко бе издържано в оранжеви тонове. Майсторът също беше облечен изцяло в оранжево. Съпровождаше го свита от петима души. Седнахме на масата, от едната страна ние, от другата.
той със свитата си. Точно срещу него седна Венер Гафаров, отляво, Сергей Селиверстов, отдясно. Аз. В този момент Венер все още не подозираше на какви изпитания ще бъде подложен. Чух, че сте дошли при мен за дълбоки знания, започна майсторът. Дойдохме, за да сравним нашите знания с вашите. Отвърнах. Вашите знания? А какви са те? Погледна ме майсторът. Ето го резултатът от нашите изследвания. Казах аз и му подадох изображението на хипотетичния атлант. Майсторът протегна ръка към рисунката, но щом я видя, рязко се отдръпна. Протегнах се през масата и сложих рисунката пред него. Той я погледна с крайчеца на окото, но не я взе. Настъпи мълчание. Откъде научихте за него? Прекъсна мълчанието майсторът. Това е резултатът от изследванията ни върху очите на различните земни раси. Позволете ми да ви разкажа накратко. Били ли сте в Тибет? Не, не сме били. Срещали ли сте се с тибетски лами? Не. За това по-добре знаят самите те. Разкажете ми по-подробно. Аз извадих материалите и изложих същността на нашите изследвания, като наблегнах върху обективността на компютърния анализ. Майсторът слушаше внимателно, но изведнъж ме прекъсна и каза: Компютрите нямат душа. Вие, руснаците, разсъждавате като американците. Америка ненавижда Индия заради нейното духовно развитие. Бездушният американец ще разруши света. Бих искал да съпоставим получените резултати. Разумът не е само мозък, сякаш не ме чу майсторът. Тялото има по-малко значение от душата. Важно е да разбираме какво е възприятието. Да оценяваме онова, което виждаме, и да развиваме силата на своето възприятие. Само силното възприятие може да бъде правилно. Религията е възприемане на общото, а не на частичното. Трябва да се прави разлика между индивидуалния и човешкия разум. Раджа-йога дава възможност да се надникне във вселенския разум. Моето възприятие идва от вселенския разум. Явно майсторът беше започнал прочутата си проповед. Той погледна към Сергей, който снимаше с видеокамера, после към мен. Приведен, аз записвах най-подробно и спря погледа си върху Венер Гафаров, който седеше точно срещу него и го гледаше в очите. Двамата с Сергей веднага усетихме силата на погледа му, за щастие насочен не към нас. Почувствахме необяснима тежест, примесена с тревога. Струваше ни се, че се ровят в мозъците ни, изваждат ги и ги раздробяват на частици. Аз навеждах глава все по-често и записвах, а Сергей вторачено гледаше в камерата си. Ролята на духовното развитие, продължаваше майсторът, е много голяма. Според Рама Кришна духовното развитие притежава физически признаци и се изразява във формата на очите, носа и другите органи. Особена роля играят жълтите очи. Под неговия поглед Венер Гафаров затваряше очи, после с усилие ги отваряше, но продължаваше да го гледа. Лицето му се зачерви, клепачите му набъбнаха, пръстите на ръцете му от време на време се свиваха, челото му се изпоти. С Сергей разбирахме, че Венер се бори с хипнотичното въздействие на майстора. На нас ни беше по-леко. Най-после той завърши речта си. Сега вече ни погледна с нормален и, както ми се стори, топъл поглед. Може ли да задаваме въпроси? Попитах аз. Да. Вашият поглед ни оказа особено силно въздействие. Това ли е въздействието на третото око? Изглежда, какво представлява Шамбала, която е търсил великият руски учен Николай Рьорих. Шамбала е духовно, а не физическо понятие. Не я търсете, няма да я намерите. Шамбала е обител на висшите същества, а те са недостъпни за вас. Кажете, майсторе, продължих аз, нали принципът всичко гениално е просто идва от Бога, тъй като и природните закони са гениално прости. За съжаление, ние не винаги можем да осъзнаем гениалността на простотата и често я прикриваме с мъгляви и общи фрази като висша духовност, недостъпна за нас. Бих искал да ви попитам, знаете ли нещо конкретно и просто за Шамбала или не знаете? Зная. Какво? Шамбала не е съвсем точно название. Разпространено е по света от неколци на тибетски лами и става популярно чрез книгите на Рьорих. Не съществува точно наименование на онова, което вие наричате Шамбала,
Съществува обаче определено състояние на душата и тялото, което довежда до осъзнаване на висшата духовност. Ние добре го разбираме и учим как то се постига. Какво е то? Състояние на тялото, при което за сметка на духовната енергия обмяната на веществата се свежда до нула. Какво общо има това състояние с висшата духовност? В такова състояние човек се посвещава не само на себе си, а на цялото човечество, на живота на Земята. Обяснете, моля ви, как да ви разбирам? Очевидно отново се бяхме докоснали до поредната голяма тайна и макар, че майсторът беше благоразположен към нас, нямаше да ни каже нищо. Според нашите изследвания, реших да тръгна по заобиколен път. Човечеството е възникнало в Хималаите и оттам се е разпространило по Земята. Тибетската раса не се ли явява много висша в духовно отношение? Много отдавна Хималаите са били свръхдуховен район, но това време е отминало. Съвременните тибетци не са вече същите, отвърна майсторът. Древните са могли да свеждат до нула обмяната на веществата си и да се посвещават изцяло на човечеството. Да, могли са. Как? Каква е ролята на третото око? А ролята на носа? Никаква. Почувствах силна умора. Погледнах към Венер и Сергей. Те също изглеждаха съсипани от двучасовата беседа. Поисках разрешение да изпушим по цигара. В главата ми се въртяха множество въпроси. Как да водим разговора по-нататък? Как да избегнем мълчанието, ако случайно се натъкнем на поредната тайна? Ще кажа само, че ние все още не разбирахме значението на споменатото състояние – свеждане на обмяната на веществата до нула. Венер Гафаров сподели усещанията си от хипнотичното въздействие на майстора върху него. Струваше ми се, че мозъкът ми ври. Най-напред силно ми се приспа, едва се удържах, дори се щипех. После усетих, че лицето ми се подува, очите ми хлътват, а в тила ми се появи пареща болка, сякаш някой ми натискаше мозъка и всеки миг той щеше да се пръсне. Браво, Венер, издържа! Защо беше необходимо всичко това? Проверяваше ли ме? Забелязахте ли, каза Сергей, че по време на проповедта той непрекъснато поглеждаше към рисунката на Атланта. Тя силно го впечатли. Той знае всичко за атлантите. Отново седнахме около масата. Неочаквано и за самия мен, разказах на майстора, че в науката ние често използваме логическия път на базата на интуицията, а получената вече логическа верига доказваме по други пътища, чрез компютърен анализ и така нататък. Проблемът е, обяснявах аз, че в науката логическият път не винаги се приема от съвременните учени, а се вярва повече на компютърния анализ. Математиката е слаба наука. Срязък тон отвърна майсторът, тъй като не взема под внимание духовното. Логиката е построена върху основата на интуицията, а интуицията е проява от функционирането на третото око. С помощта на логиката може да се постигне онова, което не може да се докаже от съвременната наука. Например, електронът не може да се пипне, но може да се фиксира проявата на неговото величие. Религията одобрява логическия път на познанието. Кажете ми, по пътя на логиката ли получихте това? Майсторът посочи с очи рисунката на Атланта. Разбира се, а компютърният анализ го потвърди. Интересно. Почувствахме, че майсторът стана по-благоразположен към нас и сякаш погледът му се стопли. Виж ти в логиката вярва, а в компютъра? Не. Кажете, попитах го аз, решавайки да премина към по-конкретни въпроси, козметичното петно по челата на индийските жени не е ли спомен за третото око, съществувало у хората от предишната цивилизация? Да, при тях третото око е било силно развито и е играло голяма роля в живота им. И съвременните хора притежават трето око, разбира се, е по-слабо развито. Приближете се към тези картини. Майсторът посочи към стената, където бяха изобразени последователи на Кришна. И се постарайте да видите третото око. Опитайте се да гледате през лицата им. Приближихме до картините и започнахме да се взираме в тях. Пръв успя да види третото око Сергей, после и ние с Венер. Началото в областта между веждите започнаха да се появяват яйцевидни контури, обрамчени с двойна линия и точка по средата. И тримата виждахме едно и също. Нарисувахме видяното върху хартия и го показахме на майстора. Той каза, че вярно сме го възприели,
но добави, че третото око не бива да се възприема като око, защото не е анатомично понятие. При хората от предишната цивилизация то е имало определени анатомични характеристики, но не се е смятало за око. Функцията на третото око зависи много от епифизата. Големият френски ясновидец Нострадамус пише, че хората от предишната цивилизация, които той нарича атланти, благодарение на третото око, са притежавали биоенергийно въздействие върху гравитацията. Затова лесно са премествали в пространството огромни каменни блокове. Какво мислите по този въпрос? Съгласен съм с вас. Ние също имаме такива сведения, отвърна майсторът. И тази способност ще се развива у хората паралелно с човешката еволюция. Психичната енергия е и физическа сила. Силата, с чиято помощ са били построени пирамидите, е насочена сила, а ненасочената сила е разрушителна. Може би цивилизацията на атлантите е загинала, защото не са могли да насочат психичната си енергия в позитивна посока. Предположих аз, те са загинали, защото психичната им енергия е преминала от центростремително към центробежно състояние. Как да разбирам това? В медицината, с която вие се занимавате, има понятия регенерация и дегенерация. Регенерацията е насочена метаболична енергия, която води до растеж на тъканите и е основа за живота на тялото. Дегенерацията е ненасочена метаболична енергия, която води до разрушаване на тъканите и смъртта. Във физиката насочената енергия задвижва самолети, влакове, а ненасочената предизвиква взривове. Психичната енергия също има две състояния – центростремително и центробежно. Законите, на които се подчинява тя, са сходни с законите за метаболичната и физическата енергия. Психичната дори е по-мощна от метаболичната и физическата и може да оказва по-голямо въздействие върху човечеството. Но за нея важи следния закон – тя трябва да бъде центростремителна, насочена навътре. Всички пророци като Буда, Исус, Мохамед и други са проповядвали енергията да бъде насочвана навътре. Това е основното в техните учения. Моля ви да обясните по-подробно. Вземете, например, Сталин или Хитлер. Сталин в Съветския съюз беше заменил Бога с култа към личността, Хитлер замени Бога в Германия. И двамата обаче не притежаваха религиозни знания и не насочваха мисленето на своите народи навътре към стремежа всеки да анализира преди всичко своята душа и да се вглежда в нея. Напротив, обладани от идеята за световно господство, те се стараеха да насочат психичната енергия на народите центробежно към война и разрушение. Разберете привидно незабележимият ежедневен самоанализ. Задълбочаването в собствената душа притежава и освобождава колосална сила. И тази сила, откъсвайки се от душите на хората и приемайки центробежен характер, задължително води до катастрофа, дори до глобална. На сегашния етап аз най-много се страхувам от американците, които имат един бог – зеленият долар. Ако Америка започне да обеднява, психичната енергия на хората ще придобие центробежен характер. Представям си какво е станало на Земята. Вметна Сергей, когато психичната енергия на атлантите, способна да въздейства дори върху гравитацията, се е измъкнала извън душите им и е придобила центробежен характер. Тя е способна да въздейства дори върху космически обекти, каза майсторът. А Бог може ли да помогне? Попитах аз. Бог е извън силите, Бог не се намесва там, отвърна майсторът. Бог само чрез пророците ли въздейства? Чрез пророците и религията. Основното е да се насочи психичната енергия центростремително към душата. Именно това засяга и последното послание Сохм. Разкажете ни по-подробно за него. Сохм са велики думи, започна майсторът. Правилно е да се чете не сол, ей со и не HM, ей Олхм. Сол означава аз съм този, HM, това съм самият аз, а общият смисъл на Сохм е реализирайте се сами. Реализирайте се сами. Кои? Хората. При това всеки човек трябва да се реализира индивидуално. Последното послание Сохм е пристигнало на Земята при всички пророци и чрез тях се е разпространило по света. Последното послание Сохм влиза в душата на всеки човек. Който успее да осъществи принципа Сохм, той ще бъде щастлив. Ако човечеството реализира принципа Сохм, ще оцелее на Земята. Самият аз съм подчинил целия си живот на осъществяването на този принцип.
Защо е последно това послание? По-правилно е да се каже окончателно послание. Защо посланието е окончателно? Попитах аз. Защото висшият разум вече е помагал на земното човечеството, но цивилизациите са се самоунищожавали. Пророците също са научили нашата цивилизация да живее така, че психичната енергия да има центростремителен характер, да не преминава в центробежен. Достатъчна ли ще е помощта на висшия разум за нашата цивилизация? Ако е недостатъчна, то. Запомнете, Бог е извън силите, Бог не използва сила. Достатъчно. Сега нашата цивилизация е длъжна да се реализира самостоятелно, изключително самостоятелно, отвърна майсторът. Ако нашата цивилизация се самоунищожи, например, в резултат на Трета световна война, това означава ли, че ще е последната цивилизация на Земята? Може би. Сега ние сме длъжни да се реализираме сами, единствено сами. Настъпи мълчание. Всеки обмисляше думите на майстора. Някакво неясно и фатално чувство витаеше около нас и сякаш ни потискаше. Настоящето състояние в дясното око е състояние, чрез което се опознава, изведнъж каза майсторът. Опознава се какво? Това знаем само ние, майсторите. Моля ви, погледнете изображението на Атланта. Смених темата аз. Такива ли са били очите им? Доколкото знам, да. Техните очи са били по-добри от нашите, били са по-големи и по-здрави. А носът им? Имали са малък нос, като този тук, но малко по-различен, отвърна майсторът. Имали са лош нос, нездрав. А третото око? При тях е било добре развито, но не са имали отвор на челото. Това твърдение е неправилно. Откъде знаете всички тези неща? Сомати. Сомати. Какво означава сомати? С целия си вид майсторът показа, че е време да приключваме. Извинете, един последен въпрос. Пророците хора от предишната цивилизация ли са? Не всички. Например, Рама е бил син на Кришна от обикновена жена. Беше ми интересно да общувам с вас, каза майсторът, приключвайки разговора. Много изследователи са търсили страната Шамбала. Пожелавам и на вас успех. Ако я разгадаете, то знанието ви трябва да попадне в добри ръце. Шамбала може са, ма да се защити, лошите хора ще бъдат унищожени от особени сили. Майсторът взе нашата рисунка, още веднъж внимателно я огледа, после спря погледа си върху нас и се отдалечи. Тайнственото сомати. В следващия индийски град Амрицар пристигнахме с конкретната цел да се срещнем с майстора Свами Дарам Радже Бхарти. За него узнахме още в университета в Делхи, където много учени историци и духовници ни препоръчаха срещата. Всъщност, този човек, който притежаваше високата религиозна титла Свами, не беше настоятел на никакъв храм, а бе посветил живота си на научното изследване на източните религии. Рядко явление е учен, а не религиозен водач да получи такава висока религиозна титла. Майтор Свами Дарам е изучил повече от 700 древни ръкописа, говори няколко езика, в това число и санскрит, написал е множество книги, изключително известен е в религиозните и научни кръгове, почетен гражданин е народния си град. Срещата ни с майстор Дарам организира главният офталмолог на Индия. Тя се състоя не в храм, а в една болница.